7. Появата на пукнатини. Християнството обича да описва себе си като силата, която цивилизовала света. Както видяхме, нищо друго не би могло да бъде по-далеч от истината. То се стремяло да смаже всички усилия, за да върне цивилизацията към тъмните векове, родени от него. Част от неговата пропаганда е да обявява всички предхристияни за езичници и следователно за варвари и диваци. Това е друга злоупотреба с истината. Да, в предхристиянския свят е имало хора, които са се държали по ужасен начин, но никой не е бил по-лош от онези, които наложили християнството. И да казваш, че всички предхристияни са варвари, е пълно безучие. Нима Сократ, Платон, Аристотел, Питагор, Хипократ и Квинтилиан са варвари. Самата мисъл за това е идиотска. Вие просто не можете да разделяте поколенията и цивилизациите на варварски и просветени или добри и лоши. Във всички цивилизации, независимо колко отрицателно е било цялостното им въздействие, е имало положителни хора, които са се опитвали да вършат онова, което им е диктувало сърцето. По време на най-жестоките ексцесии на християнството е имало много състрадателни хора, които били привърженици на вероучението. Същото е било при исляма и при други религии. Така е било през цялата човешка история. Обръщаме поглед назад към онези, които населявали земята хиляди години преди християнството, и решаваме, че са тъпи диваци. При все това в много отношения мнозина от тях са разбирали по-добре живота и сътворението, отколкото съвременния свят. Техните най-просветени членове, често превъплъщения на доброволческо съзнание, подкрепени от информацията, предадена от повисши нива на съзнание, са знаели, че земята е живо същество със свой собствен разум. Те познавали енергийната система и свещените точки. Древните китайци прилагали тези знания върху човешкото тяло в науката, станала известна като акупунктура. Древните хора създали каменните кръгове и издигнали побитите камъни върху чакрите и акупунктурните точки на земята. Много от тях имат подобно въздействие като акупунктурните игли. Смята се, че такива грандиозни конструкции като Стоунхендж в Англия са култови паметници на един изостанал народ и все пак онова, което са вложили, днес все още функционира и ни помага да поддържаме разбитата енергийна мрежа в някаква изправност. Те били съвършени медиуми, защото не били подложени на огромната вълна на злоупотреба. При смех и порицание от страна на своето общество, когато талантът им на медиуми бил активиран в детска възраст. Техните родители не казвали «не бъди глупав», когато получавали видения на същества от други частоти или чували техните съобщения, затова те не затваряли тези канали от страх и смут. Естествено, те били подложени на манипулиране и съм сигурен, че някои от побитите камъни и кръговете също са били поставени по отрицателни причини, за да се разстроят енергийните потоци или дори да се концентрират енергиите в определени точки, за да може космическите кораби да използват мощта за своята работа. Не всички побити камъни са положително натоварени, но като цяло древните хора са имали известна представа за Земята като за живо, дишащо същество. Смятам, че Земята, която сега познаваме като Британски острови, е била част от Атлантида преди поредицата от катаклизми да започнат да откъсват тази Земя от острова, в който щяла да се превърне Атлантида. Британия винаги се е смятала за район от огромно значение за мрежата. Въпреки усилията на хора като Боадичея, британците не могли да издържат на римската инвазия. Макар че опитът на Юлий Цезар за агресия в крайна сметка да бил отбит, Римската империя абсорбирала по-голямата част от Британия няколко години след 43-га. Те никога не успели да подчинят по-голямата част от населението на Шотландия и император Адриан построил стена, която да ги държи на страна. Впоследствие християнството постигнало онова, което римляните не могли, да установи контрол над Шотландия. Управлението на римляните имало много предимства. Техните вътрешноплеменни войни намалели и били построени пътища, за да се подобрят комуникациите. След падането на Римската империя през 410 британските острови били нападнати от племена от регионите, които познаваме като Германия и Дания. Кръстосването между местното население и нашествениците създало англосаксонската раса. Именно през тази англосаксонска епоха процесът на загубване на древните знания наистина започнал да се ускорява. Страната била разделена на кралствата Нортъмбъри, Мързи, Уесекс, Източна Англия, Есекс, Кент и Сесекс. Те се сражавали заради Илда, сетихте се, у религията. Поддръжниците на никейския символ на вярата се сражавали с онези, които подкрепили възгледа на Ари за Исус, докато езичниците се сражавали и с двете крила. Осуари, християнският крал на Нортъмбъри, се направил на Константин през 664 г., когато събрал заедно двете християнски фракции в Уитби, след като изслушал аргументите, той решил, че цяла Англия трябва да се придържа към папата и никейския символ на вярата. Сега били положени основите за управлението на църквата над страната. Властта на римския император била заменена от властта на римския папа,
както било станало в бившата Римска империя. На манипулаторите сега им оставало само да контролират. Пъпството и щели да контролират по-голямата част от познатия свят. След като самото споменаване на Тнар. Езически знания станало еквивалент на самоубийство в християнския свят, информацията за енергиите и енергийните точки се предавала в легенди от онези, които искали да запазят основните истини. Те говорили с кодове за гиганти и свещени хълмове и извори, а гигантите можели дори да имат някакъв извънземен происход. Тези разкази все още могат да бъдат открити в съвременния местен фолклор и тъй като се възприемат буквално, на създателите им се гледа като на изостанали хора. Когато декодирате символизма, ще видите, че съвсем не са били изостанали. Те просто се опитвали да предадат познанието по начини, които не биха довели до екзекутирането им от онези, които били назадничави. Представителите на християнската религия. Из цяла Европа избухвали конфликти, села се бурели срещу села под всякакви претексти и културата, донесена от римляните, била до голяма степен унищожена. Хаосът, обхванал бившата Римска империя, се развил в една форма на контрол, наречена феодализъм, който създал социалната структура, върху която Европа се развивала през следващите векове. Групи от послаби хора се събирали зад някоя силна личност, незадължително просветена по какъвто и да е начин, и всички, които го следвали и правили каквото им кажел, се ползвали с защитата му. Появило се разделение на свободни и крепостни, които не били нищо повече от роби. Лидерите получавали титлата лорд или крал и се възприемали като представители на Бога. Благородниците оформили висшите класи. Християнството било един от главните подбудители и поддръжници на тази система, която превърнала повечето хора в роби на малцина и била една и съща изцяла. Европа. Кралете и аристократите сложили ръка върху земята и дарявали огромни богатства на. Църквата с погрешната си представа, насърчавана от църквата, че си купуват място в рая. Феодалното имение или манастирът станали авторитетът, на когото крепостните селяни трябвало да се подчиняват. С времето Британия била разделена на графства, управлявани от олдърмени, по-късно познати като графове, а след тях идвали тановете, по-късно барони. Те, заедно с най-силните свещеници, оформили аристокрацията. От тези наченки и възникването на робството възникнала класовата система, която все още е с нас, с нейното поземлено дребно дворянство, аристокрация, църква и духовенство, откъснати от масата от хора или чрез богатство, или чрез привилегии, а често и чрез двете. Всичко това било страна на бленовете за негативните секти на братството. Каква съвършена система за манипулиране, в която всеки играе срещу другия, за да се пораждат конфликти и катаклизми, които се използват, за да се промени светът според вашата представа. Тези кралства и общности се сражавали и борели едни срещу други, докато едно или няколко получили надмощие и зазвеземели огромни площи земя, които се развивали в държава. Уесекс започнал да доминира в Англия след като разбил Мързи през 825 г. и крал Екберт от Уесекс контролирал цяла Англия. По същество, ако не и на име, той бил първият английски крал. Последвал Гуетелуф, а след това дошъл Алфред Велики едно. Той бил несравнимо най-просветеният владетел на своето време, който, наред с другите неща, поощрил превеждането на латинската литература на английски. Чрез нея цялата църква просперирала. Кралства и благородници идвали и си. Отивали, но църквата винаги оставала, увеличавайки с всеки умиращ крал или благородник своето. Вече изумително състояние от земя и богатства. Християнството контролирало Англия, както и братството. Този контрол се засилил още повече след битката при Хейстингс през 1066 г. Английският крал Харолд бил изправен пред нашествията на датчаните и норманите. Той избил датчаните в битката при Стъмфордския мост близо до Йорк и предвижил войските си на юг, за да нападне. Нормандският херцог Уилям, безмилостен мъж, който бил много близък с папа Александър II. Папата, Уилям и обществата на братството замислили да нападнат Англия, а папството осигурило средствата. Уилям вярвал, че върши всичко това в името на Бога и в битката развял. 1. Алфред Велики, 881-900 б.пр. Папските знамена, точно както езическите армии носили в свадите изображенията на своите богове. Нищо не се било променило, освен емблемата. Уилям разбил английската войска и станал. Крал 1. По този начин папата имал една подвластна Англия, подобно на Франция и Германия. Френският станал езикът на Англия и постепенно бил примесен с различните други езици, говорени на островите, келтски, англосаксонски, латински и датски, за да се роди английският език, който познаваме днес. Уилям заповядал да се състави книгата на Страшния съд 2, в която била вписана собствеността върху всяка къща, животно и акър земя с цел облагане с данъци, и той предоставил огромни площи от Англия на църквата, за да се отплати на папата за неговата подкрепа на инвазията.
Ланфран, италиански приор, бил доведен от абътството си в Нормандия, за да стане архиепископ на Кентърбъри и да надзирава църковната земя и другите богатства. Той организирал системата на десетъка 3, който данък трябвало да се плаща на църквата от всеки земевладелец в страната. Дори най-бедните не били освободени и от невежество и страх, че свещениците можели да ги предадат на ада за вечни времена, те плащали. До ден днешен земевладелците в Англия все още трябва да плащат този десятък на църквата, дори да мислят, че християнството е празни приказки. Опозицията през 30-те години на 20-ти век променила вида на плащането, но все още се плаща по друг начин. През 1936 година десятъкът бил заменен от фиксирана годишна сума, която се начислявала до октомври 1996 година. Тези такси са, за да се платят 3% от правителствения фонд, предоставени на църковните власти в замяна на признаване правото им на десятък. Това, разбира се, означава, че всички ние плащаме на църквата чрез разноските, добавени от земевладелците към цената на тяхната продукция. И всичко това, защото свещениците са сплашвали хората с насилие или с вечните мъки в ада и са ги карали да отстъпват земите си в продължение на близо 1000 години. През целия този период от английската и световната история и през следващите векове просветените и смели хора са опитвали да повишат нивото на съзнание и познание. Трудно е да се отсее кои от тях искрено са се стремели към свобода за хората и кои са работили по дневния ред на братството, подкопавайки религията в дългосрочен план, за да доведат един свят, който приемал само физическото ниво на съществуване. Мисля, че поне голямата част са имали добри намерения и ако са играели играта на братството, то вероятно е било най-вече от неведение, а не от зла воля. Роджер Бейкън 4, английски монах от францисканския орден, писал през 13 век, че хората повече не трябва да бъдат управлявани от догмата и авторитета и че трябва да започнат да мислят сами. Той имал напредничави за своето време възгледи за науката и заради това бил затворен от църквата. Последвали други и техният брой непрекъснато нараствал, докато експлодирал през периода, наречен Ренесанс или Възраждане. Ключът към онова, което последвало, бил появата на печатърската машина в Европа. Начинът да се прави хартия бил открит от китайците, взет от мюсюлманите и през тях стигнал до италианците. Идеята за печатане с подвижна лента също води началото си от Китай, а през 70-те години на 15-ти век Уилям Къкстън пуснал своята печатърска машина в Уестминстър и в Англия излязла първата книга, издадена по този начин. Къкстън превел книги от френски и латински на английски и обмяната на знания започнала да протича из цяла Европа, макар че църквата всеки път се опитвала да потиска този процес. Ренесансът в изкуството, литературата и знанията започнал главно в Италия, а негова крепост била Флоренция. Гърците потърсили убежище от турците в Италия и донесли със себе си своите знания, език и книги. Изучаването на гръцки било забранено от Римокатолическата църква, за да се възпрат хората да четат произведенията на гръцките философи, но сега жадните за знания пренебрегвали забраната. Древногръцката литература се разпространила и с Англия, Франция и Германия. Когато турците завладели Константинопол, гърците масово заминали за Италия с много книги, ръкописи и знания. Произведенията на мюсюлманските учени и знанията, натрупани по време. Едно Уилям Ай Завоевател, 1027 или 1028-1087, възглавил похода на френско-нормандските феодали за завладяване на Англия, английски крал от 1066 пренесъл на острова френския феодален начин на живот, като конфискувал земята от англосаксонските земевладелци. Бърпр. Две, наречена е така, защото онези, които давали сведения за земите, се задължавали под страх от сурово наказание да кажат всичко като пред страшния съд. Бърпр. Три, основна форма на натурална поземлена рента през средновековието, събирана като една десета, понякога и по-голяма, част от земеделския добив, или други доходи от населението за издръжка на духовенството и храмовете. Бърпр. 4. Роджер Бейкън, окей, 1214, окей, 1292, английски философ и естествоизпитател, магистър в Оксфордския университет. Смятал, че човек трябва да овладява тайните на природата, да увеличава своята власт над нея и че науката за природата трябва да носи полза на хората. Бърпр. Мена либералните управници в Багдад си пробили път в Италия и Европа. Доброволческото съзнание и другите нива правили всичко възможно, за да осъществят онзи пробив в познанието, който подкопавал властта на църквата. Виторино да Фелтре въвел нова образователна система в Италия, която предлагала на неговите ученици цялото налично знание, а не само онова, което църквата искала да наложи. Очевидната корупция, поквара и насилие на църквата накърнявали авторитета и кратко и тогава се появила Великата схизма, по време на която имало двама папи, единият управляващ от Рим, а другият от Авиньон. Това станало, защото италианската църква смятала, че само италианец трябва да бъде папа,
и в продължение на 38 години имало двама папи, всеки със своя собствена армия, които плечкосвали и грабели навсякъде, където отивали. Откриването на Америка намалило значението на Италия като търговски център, а градове като Венеция и Генуа загубили част от своите богатства и власт. Настанилата се в резултат на това бедност в Италия помрачила огъня на промяната и бавно църквата отново овладяла положението, особено след като християнска Испания окупирала Северна Италия през 1538 година. Църквата съставила индекс на всички забранени книги, едно, който естествено включвал всичко, което оспорвало нейните доктрини. Инквизицията увеличила темпото си на работа. Но колкото и католическата църква да се опитвала отново да затвори вратата към познанието, промените вече били неизбежни. Засилвало се недоволството от ексцесиите на папството и свещениците. Папството предлагало най-високата цена. Постът давал на заемащия го контрол върху невероятно богатство и недвижимо имущество. Кралете се преклонили пред властта на Рим, а инквизицията осигурила покорството на масите. Църквата също подкрепяла феодалната система на господари и крепостни. Реакцията срещу всичко това се зараждала от дълго време. Натискът за промяна бавно се засилвал, а после и побързо през тези векове на страх и подчинение. Бубонната чума, наречена Черната смърт, намалила драстично населението на света, като само в Европа умряло почти една четвърт от населението. Чувал съм да спекулират с мисълта, че Черната смърт и други епидемии може би са създадени от версия на бактериологична война между извънземни. Както безспорно изглежда, доста често преди чумата да засегнала някоя общност, се съобщавало за ярки светлини в небето и отвратително миришещи мъгли. Разказите за комети от онова време лесно биха могли да са космически кораби, а историците са писали за комети, които са оставили след себе си газове, които убивали дърветата и унищожавали плодородните земи. Често сега изобразяваме символично смъртта като скелет, държащ коса, това идва от безбройните разкази из цяла Европа за странни мъже в черно, държащи коси, които се появявали в някой град или село, преди хората да се разболеят от черната смърт. Какви са били тези коси? Каквато и да е причината за чумата, тя наистина оказала продължително въздействие при променянето на статуквото. Броят на хората, които вършили работата на своите господари, намалял още повече и зависимостта от наличните крепостни селени наръснала. На крепостните било признато правото на търсене и предлагане на труд и потиснатите започнали да протестират срещу работните условия. Понякога техните лидери били убивани, но протестите продължавали и в много страни избухнали селски въстания, които донесли конфликти, катаклизми, болки и страдания. Вековете на сляпо и масово подчинение на църквата и нейните управници започвали да се поставят под съмнение през периода от 14 до 17 век. Събитията и увеличаването на знанията поставили началото на процеса на освобождаване от църковния контрол, процес, който дава плод едва днес в онова, което бихте могли да наречете духовен ренесанс или епохата на светлината. Църквата била явен прицел на промените и храбреците излезли на среща и кратко се противопоставили. Джон Уиклиф две заклеймил поведението на свещениците, които използвали информацията от изповедите, за да изнудват хората, някои свещеници продавали опрощение на греховете за пари или вещи. Уиклиф проповядвал, че Светото писание е единствената основа на религиозното познание и че папата не е глава на църквата. Той отхвърлял идеята за преосъществяване, вярата, че хлябът и виното могат да са тялото и кръвта на Христос по време на церемонията Евхаристия. Той превел Библията на английски и изпратил свои поддръжници да. Едно, индекс на забранените книги, официален списък на произведения, които католическата църква забранява на вярващите да четат, издават и продават под заплаха от отлъчване. Първият индекс бил напечатан през 1559 година. По указание на папа Павел IV. Последното му издание е от 1948 година, допълнен е през 1955 година, Бъпр. 2. Джон Уиклиф, между 1321-330-1384 г. идеолог на Бейургерската ерес в Англия, реформатор. Професор по богословие в Оксфордския университет. Като цяло свъщанията на Уиклиф, антипапските му призиви, съчетани с идеите за секуляризация на църковните имущества и проповедите му за отмяна на крепостната зависимост отразявали интересите на гражданството и по-специално на рицарите. Бъпр. Разпространяват неговите възгледи. Впоследствие свещениците убедили Хенри IV да разреши изгарянето на всички еретици, включително и поддръжниците на Уиклиф. По това време той вече бил умрял, но свещениците наредили да ексхумират костите му от църковния двор в Лутеруарт, Лестършир, където той бил енорийски свещеник. Те не искали скелетът му да мърси святата земя. Колкото повече Рим се опитвал да се справи с протестиращите чрез насилие, толкова повече протести трябвало да преодолява.
Появата на печатърската машина довела до превеждането и разпространението на Библията сред далеч по-широка публика. До това време масите разчитали единствено на словото на свещениците, които им разтълкували казаното в Библията. Но с все по-лесното и кратко намиране хората започнали да виждат разликата между простия живот на библейските герои и разкошния начин на живот на духовенството, което взимало 10% от целия добив от хората. Те били в състояние да направят свой прочит на текстовете. Църквата знаела последствията от това и сред отчаяните им. Опити да спрат узнаването на истинското съдържание на Библията било убиването на Уилям Тиндейл чрез изгаряне на клада. Той бил обявен за еретик, защото започнал да превежда Новия завет на английски. Когато хората наистина получили възможност да прочетат Библията, се породило желание да се върнат към простотата на Светото Писание, довело до появата на протестантството едно. То пък родило Реформацията 2, по време на която протестантите се откъснали от католическата църква. Мартин Лутер 3 бил един от първите протестантски лидери. Той живял в Германия, която по онова време включвала повече от 300 държавици. През 1517 година този професор по теология в Витенбергския университет закачил лист хартия, съдържащ 95 оплаквания 4 срещу поведението на Рим и неговите усилия да набере пари за построяването на църквата Света Петър върху мястото на някогашен езически храм. Сама по себе си новата църква била построена, за да носи пари по същия начин, по който бедуините от Мека скубели пилигримите. Това отношение продължава във Ватикана и днес. Папа Юлий II и неговият наследник Лъв Екс одобрили план за продажбата на индулгенции 5 срещу пари. За всяко дарение те обещавали освобождаване на душата на мъртъв, роднина или приятел от чистилището. Тази практика се запазила дори по време на Втората световна война, когато католическият архиепископ на Уинипег разправял на съпругите и родителите на канадските войници, че ако техните любими умрели в акция, той щял да им подсигури незабавно да се озоват при своя създател и да останат при него за вечни времена срещу таксата от 40 долара. Бунтът срещу Рим избухнал в Германия и през 1520 година Лутер изгорил декрета, с който го отлъчвали от църквата, заедно с копия на църковното право, наименованието на Теодосиевия символ на вярата, който актуализирал никейския символ на вярата. Родила се лутеранската църква и много отселените подкрепили Лутер с надеждата, че религиозната промяна ще доведе до социална реформа. Те подкрепили погрешния човек, защото той бил същият тиранин като. Повечето папи и по-късно щял да подкрепи ужасните зверства срещу селените 6, които искали само да се освободят от тиранията. Както писал веднъж. Едно, третото основно направление в християнството, възникнало през 16-ти, в състои се от редица религиозни общности, лутеранство, калвинизъм, англиканство и дър, които изразявали и защитавали интересите на възникващата буржуазия. Всички отричали католицизма и се обявявали за ефтина църква. Бъпр. Две, социално-религиозно движение в Западна Европа през 16-ти, довело до преустройство в обществените отношения и секуляризиране на църковните земи. Умерено бюргерското течение, чието най-ярък представител било лутеранството, се наложило като господстващо изповедание в Германия. Калвинизмът, Ж. Калвин изразявал интересите на радикалната буржуазия, се превърнал в официална религия в Швейцария. В Англия преобладавало третото течение на реформацията, княжеското. Кралският двор извършил секуляризация на църковните имущества и за върховен глава на новата реформирана църква бил наложен кралят. Специфичен облик придобила реформационната борба във Франция, където феодалната аристокрация използвала лозунгите на антикатолическото движение за ограничаване прерогативите на кралския абсолютизъм. Бърпр. 3. Мартин Лутер, 1011-1483, 18 февруари 1546, ръководител на бюргерската реформация в Германия, основател на немското протестантство, лутеранството. Поддържал, че са необходими реформи в католическата църква, но смятал за недопустимо всякакво революционно надигане против съществуващите порядки. Бърпр. 4. Знаменитите 95 тезиса, съдържащи основните положения на неговото религиозно учение. Бърпр. 5. Грамота за опрощаване на греховете. Папската курия имала съставен особен ценоразпис на стойността на опрощаване на различните грехове. Индулгенции се закупували не само за извършени, но и за бъдещи престъпления. Бърпр. 6. По време на селската война в Германия, 1524-1525. Бърпр. Да се продани в пъкъла обичта, ако е в ущърб на вярата. По-добре тираните да се грешат 100 пъти срещу людете, отколото людете да се грешат един единствен път срещу тирана. Магарето иска бой, тълпата трябва да се управлява със сила. Неговата омраза към здравия разум и непредубеденото изследване била също толкова крайна.
В една проповед той казва, че неговите последователи трябва да се изплюят в лицето на здравия разум, защото той бил блудницата на дявола, разядена от кръста и проказа, и трябва да бъде държан в туалетната. Хубав човек. Той може и да се е оплаквал от индулгенциите на папата и духовенството, но подобно на другите протестанти продължавал да вярва в глупостите, които Иероним и други били редактирали в Библията, и всички други неточности, с които преди всичко били пълни текстовете. Последвали други форми на протестантска интерпретация на Библията като калвинизма, продукт на французина Жан Калвин I. Той бил също такъв диктатор като Лутер и папите. Религията и братството изглежда са отглеждали такива хора. Извънредно неприятното вероучение на Калвин имало ужасни последици в Англия и Америка, защото оказало важно влияние върху вярванията на пуританите, за което ще говорим по-късно. Калвин подобно. На Лутер популяризирал идеята, че не може да се осигури вечно спасение с начина, по който се живее, нито с добри дела. Това можело да стане единствено с вяра в Исус като твой спасител. Дори Римо-католическата църква не била чак толкова крайна, но Калвин стигнал още по-далеч. Той твърдял, че дали ще бъдем спасени или не, било решено от Бог, преди още да сме се родили. Той нарича тази идея предопределение. Неколцината избрани, които Бог избрал за вечно спасение, са длъжни, казвал той, да потъпкват греховете на осъдените маси. С други думи това било разрешително за неизказана касапница. Протестанизмът преминал в безкрай вероучения, секти и църкви с различни вярвания, спорещи върху жизнено важните въпроси за бъдещето на човечеството като естеството на Светата Троица и дали Исус прониквал в хляба и виното, консумирани по време на Евхаристията. Този проблем проистича от един цитат, приписван в Библията на Исус, който на практика бил добавка от някои от многото фалшификатори и се отнася до едно езическо вярване. И когато ядяха, Исус взе хляба и, като благослови, преломи го и, раздавайки на учениците, каза, вземете, яще, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. Заради интерпретацията на този фалшификат се водели истински войни. Протестантското движение проникнало в Англия, но доста необичаен начин. Хенри VIII II искал син и наследник, но първата му жена Катерина Арагонска могла да му роди само дъщеря, Мария. Той решил да се разведе с нея и помолил папа Климент VII за разрешение. Той отказал. Хенри бил ревностен католик и осъждал протестантството в Европа до такава степен, че папата го бил наградил с титлата «Защитник на вярата», с която британските монарси се титулуват до ден днешен. В този факт се крие ирония, тъй като днес те са монарси-протестанти, които защитават тази вяра под титла, дадена им от римокатолически папа за това, че са защитавали неговата вяра. Наистина си е за смях. Хенри бил такъв защитник на католическата вяра, че наредил всички, които я отхвърляли, да бъдат изгорени на клада. Но противопоставянето на развода му променило положението. Той настоявал парламентът да гласува църквата на Англия да стане независима от Рим, а сам себе си провъзгласил за глава на Английската църква. Когато това било направено, архиепископът на Кентърбъри, Томас Кранмър, разрешил развода му с Катерина. Кранмър заменил кардинал Уолси като най-влиятелния духовник в Англия, тъй като Уолси не успял да осигури развода на краля. Той бил призован в Лондон, за да бъде съден за предателство, но умрял по пътя в Лестърширското аббатство. Уолси управлявал Английската църква, а до голяма степен и страната, като диктатор. Манастирите имали огромна власт и приютявали папския гарнизон. Освен това притежавали ок. 1. Жан Калвин, 10 юли 1509-27 май 1564, деец на швейцарската реформация, основател на калвинизма. Началото на движението е поставено в Женева, където кметството под влиянието на Калвин въвело нова форма на църковна организация. Калвин бил наречен «Женевския папа», защото по негово настояване всички противници на учението му били подложени на строг полицейски надзор, изгнание и екзекуции. Своите възгледи Калвин изложил в съчинението си «Защита на правоверното учение». Бърпр. 2. Хенри VIII, 1509-1547 година, английски крал от фамилията на Тюдорите. Укрепил кралския абсолютизъм като засилил ролята на кралския съвет, Бъпр. Ромни области от Англия. Служили си с изпитаните и надежни методи като страха от ада, за да убеждават заможните да им оставят земята и притеженията си. Когато това не действало, те си намирали някакво оправдание, за да ги изземат. В началото манастирите имали известен положителен принос в сравнение с убийствата и мизерията в другите части на християнския свят, но и те станали също толкова зловредни. Хенри от дълго време лъмтял за тяхното богатство и се възползвал от възможността да ги закрие и да изземе собствеността им.
Той изпитвал такава необходимост от пари, че му се наложило да продаде голяма част от земята, която придобил, и това било началото на периода на провинциалните секуайери и джентри. Те били заможните хора, които закупили огромните имения, някога притежавани или по-скоро заграбени от църквата, и построили върху тях своите господарски къщи, превърнали се в неразделна част от английската природа. Хенри водел война срещу всеки, който отказвал да го приеме като върховен глава на църквата, както било посочено в акта за върховната власт от 1534 година. Неговият канцлер, сър Томас Мор I, бил обезглавен заради предателство в този смисъл, а срещу римокатолиците се повела кървава чистка. Хенри се женил 6 пъти и екзекутирал 2 от жените си. Само Джейн Симур му родила син, който станал крал Едуард VI едва на 9 годишна възраст, след като Хенри умрял през 1547 година. Едуард бил крал само по име, а истинската власт била в ръцете на протестантския херцог на Съмърсет. Самият Едуард починал на 15 годишна възраст и бил наследен от Мария, дъщерята на Хенри и Катерина Арагонска II. Тя била твърда католичка и повела сред протестантите кървава чистка, която била толкова жестока, че кралицата получила прозвището Кървавата Мария. Докът на Съмърсет бил убедил Едуард да остави трона на правнучката на Хенри, Лейди Джейн Грей, която поддържала протестанизма, но Мария я екзекутирала и завзела трона. Мария се омъжила за Филип Испански, който искал да поддържа мирни отношения с Англия, за да могат корабите му да преминават през Ла-Манша безпрепятствено. Папата отново станал глава на църквата в Англия. Но предстоял друг обрат. След смъртта на Мария на трона се възкачила Елизабет I III, дъщерята на Ан Болейн, която станала кралица на 25 години. Майка й кратко била протестантка и тя приела тази вяра. Римокатолическата църква се противопоставила на наследяването й кратко на трона, защото се говорело, че била незаконно дете, тъй като разводът на баща й кратко с Катерина Арагонска не бил признат от папата. Тя не им обърнала внимание и възстановила протестантската църква в Англия със себе си като нейн върховен глава. Срещу католиците се повела кървава разправа. Кралицата издала заповеди за измъчването и смъртта на толкова много ирландски католици, че получила прозвището Кървавата Елизабет. Цяла Европа била залята от масови кланета, докато католици и протестанти воювали едни срещу други в граждански и народни войни. Коя страна била най-преследвана, зависело от това. Кой успявал да присвои трона в онзи момент? Размерът на смъртните случаи и разрушенията, извършени в името на тази религия, е шокиращ. Някои от войните били причинени по религиозни подбуди или от възприетото превъзходство на родословието на физическите тела от една група или нация, докато в действителност те са просто временни средства за нашето съзнание, чрез които то преживява това ниво. Но нека погледнем от друг ъгъл на събитията, последвали реформацията. Порано споменах, че братството си поставило дългосрочната задача да използва религията за собствените си цели и след това, придвижвайки се към следващия етап, да замени религията, която в голяма степен злоупотребявала с познанието за духа, с безбожна наука, която убеждавала масата от хора, че духът изобщо не съществува. Част от този план включвала да се събори властта на християнската църква и да се създадат повече фракции в рамките на християнската религия. Дори ако те не са положили фактическото начало на реформацията, смятам, че са, определено са се възползвали от нея. Истинските корени на реформацията били заложени в Германия през 14 век, когато на бял свят се появила армия на братството, наречена Илюминати, латинската дума за озарени или просветени. Те били тясно свързани с розенкройцерите, от латинските думи за роза и кръст, кои. Едно Томас Мор, 1478-1535, английски хуманист, историк, философ, писател, държавен деец. В съчинението си «Утопия» подлага на безпощадна критика обществено-политическия строй в Англия и обрисува идеала за държава. Бърпр. 2. Мария Ай Тюдор, 1553-1558, заела престола чрез смазването на заговор. Управлението и кратко било свързано с възстановяването на католицизма. Бърпр. 3. Елизабет I Тюдор, 1558-1603, при нейното управление английският абсолютизъм навлязал в разцвета си. Английската търговска и колониална експанзия се засилила. Бърпр. То се появили векове по-рано и били въведени в Германия от император Шарлеман през 9 век. В даден момент вие най-малкото бихте били приети в редовете на илюминатите, ако сте стигнали до определено ниво на посвещение при розенкройцерите. И двете били класически тайни общества в смисъла, който очертах, и започнали тайно да създават различни религиозни движения в Европа.
Едно било наречено «Приятели на Бога» и се предвождало от Рулман Мерсуин, богат банкер, който бил подведен от братството да вярва, че е избран от Бога да разнася неговото послание, защото на папата вече не можело да се има доверие. Нещо повече казали му, че Бог щял скоро да накаже човечеството за неговите грехове. Краят на света и денят на страшния съд са друга тема на братството. Приятелите на Бога представлявали култ, чието привърженици били обработвани и заставени да се подчиняват изцяло. Той си спечелил много поддръжници, които се били охранили от корупцията в църквата, и в края на краищата Мерсуин получил откровение, че трябва да отстъпи своята религия с всичките и кратко притежения на друг клон на братството, вероятно свързан с масонството, наречен Ордена на Света Йоан. Мартин Лутер бил силно повлиян от някои от тези германски мистични общества и бил особено запален по произведенията на немския мистик Йохан Таулер, човек, тясно свързан с приятели на Бога. Почти сигурно е също, че Лутер бил розенкройцер, като се има предвид, че личният му печат съдържал и двата им символа – розата и кръста. Бил близък с много членове на илюминатите и розенкройцерите, а те вероятно са го използвали с или без неговото знание, за да унищожи съкрушителната мощ на папата. Сама по себе си Ватикана била оръдие на братството, но на никой не се разрешавало да стане прекалено могъщ и всички са били заменими, когато дойдал подходящият момент. Тези две християнски вероучения, протестантското и католическото, се използвали, както вече видяхме, за стимулиране на огромен по мащаби конфликт. Но е важно да се подчертае, че братството нямало абсолютен контрол върху всички събития. Сигурен съм, че на времето са имали някои грандиозни провали, когато хората не реагирали по очаквания начин или някои от техните членове не правили каквото им било заповядано, след като осъзнаели какъв бил планът на играта. Не се съмнявам, че някои от техните войни не са завършили с изхода, на който винаги са се надявали. Смятам също, че е имало много периоди, през които доброволческото съзнание е инфилтрирало тези движения и се е опитвало да подкопае и да ги промени отвътре, и вярвам, че зад кулисите това вероятно е ставало по времето на сър Франсис Бейкън I, който станал най-висшият изпълнителен служител на ордена на розенкройцерите в Англия. Точно по негово време, в началото на 17 век, в ученията на ордена започнали да влизат някои отпрътки към необходимостта от лично духовно спасение чрез поемането на контрола върху начина на мислене и действия, а някои от тях все още намират отражение в този орден. Фактът, че някоя историческа личност е била член на тайно общество, не ни говори нищо. От значение е дневният ред, по който се работили, а той не винаги е бил негативен, тъкмо напротив. Да предаваш открито езотерични знания по онова време било като да напишеш предсмъртно писмо. Онова, в което съм сигурен обаче, е, че след реформацията нататък властта на луциферното съзнание над братството се засилвала и възможността му да манипулира събитията изглежда достигнала нови висоти. Елизабет I осигурила перспективно бъдеще за епископалната църква в Англия, поизвестна като англиканската вяра. Всеки, който не присъствал на службите на местната църква, бил глобяван или хвърлен в затвора. По това време Елизабет I и парламентът се споразумели за нар 39 члена на вярата, в които всеки трябвало да вярва или в противен случай бивал осъждан като еретик. Тук изброявам някои от тях и си заслужава да ги прочетете внимателно, защото всеки бъдещ англикански духовник все още трябва да се заклева, че е съгласен с всяка дума, преди да бъде прият в редиците на духовенството. Бог съчетава три същества – Отец, Син и Светия Дух, които са единият Господ Бог. Христос е Син Божий и понесъл страдания, принасяйки себе си в жертва заради греховете на човечеството. Христос умря заради хората, бе погребан и пропадна в ада. Христос се надигна от гроба и отново влезе в тялото си с неговата плът и кости, и с него той се възнесе на небето, където ще остане до завръщането си в деня на страшния съд. Светият Дух е от една и съща материя, притежава същото величие и слава като Бог Отец и Си. 1. Франсис Бейкън, 1561-1626, английски философ, родоначалник на английския материализъм. Според него науката трябва да дава на човека власт над природата и да спомага за подобряване на неговия живот. Обрисувал Златния век като царство на науката, техниката, просвещението и търговията. Бърпр. На Божи. Светото писание съдържа всички неща, нужни за спасението, всичко, извън свещените текст. Това е ненужно за спасението. Исус е единственият посредник между Бога и хората. Всеки християнин е длъжен да се подчинява на 10-те Божи заповеди. Никийският символ на вярата, Атанасиевият символ на вярата и вероучението на апостолите трябва да бъдат следвани без капчица съмнение. Всеки заслужава Божия гняв и проклятие, но за вярващите, приели светото кръщение, не ще има съд. Човек не притежава властта да върши добри дела без Божията милост.
Нашата праведност пред Бога не идва от нашите дела, а от заслугата на Христос. Следователно, ние биваме оправдавани само въз основа на вярата, а не въз основа на делата. Добрите дела не могат да заличат греховете, при все това те радват Бога. Дела, непродиктувани от вярата, не радват Бога, а по-скоро носят в себе си греха. Човек не може да бъде научен да върши повече, отколкото повеляват задълженията му, без високомерие и безбожие. Исус бе безгрешен, неопетнен агнец, който пренесе себе си в жертва и отни греховете на света. Разкаянието не се отрича, както се отрича съгрешаването след светото кръщене. Предопределението за живота е вечната цел на Бога, за да избави от клетви и проклетия онези, които е избрал в името на Христа, и да им даде вечно спасение. Онези, които вярват, че всеки ще бъде спасен от закона или които подчиняват живота си на интуицията си, са прокълнати. Последствията от заповедта на Христос не са отминали заради поручността на извършващите богослужения свещеници. Праведните трябва да се отнасят към всички неверници, като към езичници и емитари. Това е религията, която по силата на закона до ден днешен се преподава в училищата на Великобритания и други страни, и на която, без да се задават въпроси, BBC, която твърди, че е независима организация, е предоставила гарантирано ефирно време. Това е грубо нарушение на закона. Ако не беше толкова трагично, щеше да прилича на комедия. Елизабет подсигурила оцеляването на протестантската вяра, след като флотата й кратко разбила испанската армада през 1588 година. Един от командирите на английската флота бил Франсис Дрейк, бивш пират, издигнат в адмирал, който бил вторият човек, направил пълна обиколка на света. Папа Пий V подтикнал Филип II испански да нападне Англия, да убие кучката кралица и да възстанови властта на католицизма. Пий V бил човекът, който изгарял, обесвал и обезглавявал религиозните реформатори в Италия. Филип бил допълнително мотивиран да изпълни дълга си от ужасните зверства, извършени срещу католиците в Англия и Ирландия. Той вярвал, че подобни варващини трябва да се предприемат само срещу протестантите. На корабите от армадата пътували 90 члена на испанската инквизиция, готови да започнат работа, когато Англия бъде отново възвърната за папата. Но армадата била разбита в Ла-Манша и мощта на Рим и Испания отслабнала. Заздравяването на положението, което протестантската вяра си била спечелила в Европа, било осигурено. Ако испанците бяха завладели Англия, цялото протестантско движение би могло да се срути. Когато Елизабет умряла през 1603 година, Англия и Шотландия се обединили под властта на един монах. Те били в конфликт в продължение на хиляди години, но тогава Джеймс VI шотландски станал и Джеймс I английски едно. Кралството било обединено. Поне на хартия. 16 и 17 век в Англия по време на управлението на Елизабет и след нея били времена на голяма доброволческа активност, тъй като се опитвали да повишат човешкото разбиране чрез изкуството и научните изследвания. Сър Франсис Бейкън работел в тайните общества и вярвам, че е написал пиесите на Шекспир и включил в тях езотерични кодове. Антони, братът на Франсис, ръководил шпионска мрежа, която била параван за предаването на езотерични знания. Смятам, че по това време е имало тайни общества, които са работели в рамките на други тайни общества, и че, когато накрая братството разбрало какво става, братята Бейкън и други били спрени чрез кампания от тайни убийства и като последно средство чрез обвинения, които вкарали. Едно, Джеймс I, син на Мария Стюарт, 1542-1587, екзекутирана от Елизабет, заради съперничеството им за кралската титла. До 1603 година Джеймс е крал на Шотландия, а като племенник на Елизабет той става и английски крал. Бъпр. Франсис в затвора. Ако се вгледате в живота на сър Франсис Бейкън, нищо не е както изглежда на повърхността. Той взел някои погрешни решения, както правят всички, но вярвам, че имал положителни намерения в желанието си да построи нова Атлантида. Църквата, протестантска и католическа, яростно се противопоставяла на всяко усилие да се подобри положението на човека и да се повиши неговото разбиране за живота и огромен брой хора по целия свят пострадали за това, че търсели и обменяли знания. Галилео Галилей се родил през 1564 година в Пиза, Италия. Той конструирал телескопа, за да изучава небето, а изследванията му го отвели до заключението, че, обратно на онова, което казвала църквата, слънцето не се върти около Земята, а точно обратното. Нито пък вярвал, че Земята е центърът на Вселената. Това потвърдило откритията на Николай Коперник, полски учен, умрял през 1534 година. Коперник продължил делото, начинато близо от 2000 години по-рано от Питагор. И други. Църквата прикувала Коперник на позорния стълб заради неговата ерес и конфискувала трудовете му. Почти век по-късно същото се случило с Галилей. Напълно е възможно той да е бил превъплъщение на Коперник.
Галилей бил осъден за ерес през 1632 година от инквизицията за това, че написал книга в подкрепа на теорията на Коперник. Църквата фалшифицирала един документ като доказателство в делото срещу него. Той бил обявен за виновен, че е поддържал и преподавал доктрината на Коперник, тъй е казвал, че Земята обикаля около Слънцето и че не е център на Вселената. Галилей се отървал от най-крайните методи на инквизицията, но бил поставен под домашен арест през последните 8 години от живота си. Виждате как догматичната религия е задържала човешката еволюция и разбиране. Чак през последното десетилетие Римокатолическата църква официално призна, че Галилей е бил прав. Интересно е да се отбележи, че някои от неговите най-ожесточени критици били други академици и учени, които осъзнавали последиците от неговите открития за своята власт и влияние. Същото отношение и днес още доминира. През този период имало много гадатели и пророци, които предсказвали бъдещето в краски, много подобни на тези, които чуваме и днес. Нострадамус, който живеел в Северна Франция, е най-известният от тях. Според мен той предсказвал какво ще стане, ако човечеството продължи по пътя, по който било тръгнало. Настроивайки съзнанието си към онези вибрации от мисловна енергия, които пазят вечната памет на сътворението, вие можете да видите миналото със своето вътрешно зрение или да приемете информация за него от повисши нива на съществуване. Можете да преживеете нещо от минал живот или да видите минало събитие. По същия начин можете да видите и бъдещето. Вярвам, че съзнанието непрекъснато проектира какви ще бъдат нещата във времето напред въз основа на онова, което е станало, миналото и което става, настоящето. От тези източници колективното съзнание проектира какво ще стане напред във времето, ако същите тези тенденции продължат. Така че бъдещето съществува така. Както миналото съществува в мисловната енергия, която е извън нашата версия и разбиране за времето и пространството. Когато хората се настроят към тази вибрация, те имат достъп до информация за проектираното бъдеще, а не задължително за бъдещето такова, каквото ще бъде. Смятам, че такава е била информацията, към която се е настроивал Нострадамус за своите прочути предсказания. Освен това имал достъп до знанието за плана за трансформиране. На човешкото съзнание във времето, в което живеем сега, докато навлизаме навътре в фотонния лъч. Очевидно, колкото поблизо е събитието до настоящето, толкова по-вероятно е то да се случи така, както е било проектирано. Но колкото по-далеч в бъдещето отивате, толкова повече време е нужно на хората, за да се променят, а следователно и да променят бъдещето. Степента, до която човешката мисъл е държана в плен, обяснява факта, че събитията се развиват до голяма степен по начина, предсказан от Нострадамус, въпреки че това не е задължително. Ние можем да променим хода им. Преди да продължим нататък след началото на 17 век, трябва да отбележим началото на най-важното средство на братството за контрол и манипулация. Тодело на тази амалгама от тайни, конспирация и групировки силата да предяви желанието си за глобално доминиране както никога преди. Наричаме го световната монетарна система. В цялата човешка история купуването на стоки и услуги се е осъществявало чрез бартер, при който едно нещо се е разменяло директно за друго, или с монети, изработени от метали, които отразявали стойността на монетата. Това направило металите, като злато и сребро, по-ценни от другите, защото може ли да се използват за правенето на монети и следователно може ли да се разменят за каквото си поискате. Но тогава започнали да се случват разни събития. Хората не искали цялото това злато и сребро да се мотаят наоколо, очаквайки да бъдат откраднати, затова се превърнало в обичай да се депозират тези метали при онези, които имали помещения за съхраняване на ценности. Много от тези трезори били собственост на златари. Златарят издавал квитанция на клиента за стойността на депозита и когато си го поисквали обратно, той връщал стойността на благородните метали. Клиентите започнали да използват тези разписки като един вид ценна книга, защото били по-удобни, отколкото да местят металите, а златарите и другите собственици на трезори осъзнали, че само малка част от тези квитанции им била връщана в някой момент от хората, дошли да прибират своите депозити от метали. Тогава защо да не издават разписки на хора, които всъщност не притежавали никакви метали, и после да ги облагат с лихва заради тази привилегия? Каква велика идея! Бихте могли да заемете пари срещу метал, притежаван от някой друг, а после да вземете такса за това. Разписката, парите, се обезсмисляла, ако собствениците на вашия депозит от метали си ги поискат обратно веднага, но тъй като това никога не се случва, не ви остава нищо друго, освен да се посмеете, ако не сте издали прекалено много полици. От тази практика е произлязла днешната банкова система, контролирана от братството, за да улесни постигането на целите му. На банките е позволено буквално да си измислят пари, далеч надвишаващи техните реални активи и да начисляват лихва върху тези пари.
Правителствата и народите по света сега са потънали в дългове към банките в изумителни размери и този дълг представлява пари, измъкнати от банковата система като с магическа пръчка от нищото. Напишете на компютърния екран няколко цифри, прехвърляте това число към нечия сметка от друга част на компютърната програма и от този момент можете да започнете да начислявате на този човек лихва върху пари, които не са ваши и които физически не съществуват. Нещо повече, ако някой човек изостане с плащането на лихвата върху парите, които не притежава и които не съществуват, вие можете да изземете къщата и вещите му, които съществуват, и дори да го изпратите в затвора. С тези прости средства можете да направите така, че правителства и хора да изпаднат в толкова голям и сфабрикуван дълг, че да се превърнат в пионки, които можете да местите по дъската, когато си поискате. Можете да принуждавате хората да вършат онова, което не искат, защото трябва да печелят пари, за да ви върнат парите, които, на първо място, не сте притежавали, като същото се отнася и за правителствата. Пълно безумие е на банките, освободени от правителствен контрол, да се дава тази власт да създават пари от нищото, но обществата на братството, в този случай, най-високите нива, създали тази практика и така манипулират цели нации и континенти ден след ден. Освен това тя позволила да се водят нови и продължителни войни, защото вместо да се ограничават с активите, притежавани от дадена държава, банкерите вече можели да издават ценни книжа, които непрекъснато подклаждали конфликта. После, след войната, правителствата били задлъжнели още повече, а народите трябвало изстрадат нови трудности, ако страната им трябвало да заплати на банките за пари, които не съществуват. Войните не само се превърнали в прекрасно оръжие за контрол на братството, но и предлагали фантастични начини за увеличаване на богатствата му. То не можело да загуби. Те заемали измислени пари и на двете страни, начислявали им лихви, а после им заемали още измислени пари за възстановяването на страните, разорени от тези войни. А ние, мъжете и жените по света, продължаваме да търпим. Първата по-голяма банка от този род била Амстердамската банка, основана в началото на 17 век, и тя веднага започнала да дава заеми на холандското правителство за финансирането на нови войни. Английската банка е последвала през 1694 година и се превърнала в модел за всички други. Вековете, които обсъдихме, били от огромно значение, Ренесанса, който отворил умовете на европейците за знанията на Гърция, реформацията, която унищожила властта на папата, и въвеждането на банковата система. Сред масите се надигало недоволство от начина, по който били третирани и били положени основите за бунт и в крайна сметка за парламентарната демокрация. За нейната поява са били необходими още няколко века и църквата се борела, за да я предотврати, но пукнатините в стената им от религиозно потисничество се били появили и било сигурно, че ще последва потоп. 8. Орлови опашки. Област на съществена активност на доброволците в продължение на хиляди години след унищожението на Атлантида били земите, които наричаме Северна и Южна Америка. Северна, Южна и Централна Америка били населени от групи от номадски и земеделски народи, дълго преди шумерите да се били заселили в Месопотамия. Ако не сте запознати с американската история, сигурно си мислите, че тя е започнала с идването на европейските нашественици, но това е станало няколко стотици години по-рано. Двете Америки се развивали с хилядите племена, които пък се развивали със своите разнообразни култури и вярвания. Както в останалата част от света някои нараствали и завладявали другите, като създавали империи. Едни от тях били ацтеките в земята, която наричаме Мексико. Подобно на много народи в двете Америки те били силно развити и построили фантастични пирамиди и градове, но в същото време изклали несметен брой хора, принасяйки ги в жертва на своите богове по прищявка на жреците. Виждате как цивилизациите по целия свят са били засегнати от едно и също глобално съзнание. Или от едни и същи извънземни раси, които ги насърчавали да вярват в едни и същи митове. Между шумерската и египетската култура и откритото в древната история на двете Америки има много прилики. Към тях се отнасят всевиждащото око, както и пирамидите, някои от които много сходни с тези в Египет. Символът на змията с пера, често срещан в Северна и Южна Америка, се среща при боговете змии на Индия и крилатите змейове от египетските легенди. Могат да бъдат открити разкази за боговете, които създали човеците и се опитали да ги превърнат в свои роби. Темите за Атланта, Шумер, Вавилон и Египет важат със същата сила и за двете Америки. Един от интригуващите и интересни народи в Америка били майте. Смята се, че те са произлезли от друг народ, наречен Олмеки, като двете племена построили поразителни пирамиди. Връзките между вярванията на майите и египтяните са очевидни. Пирамидите на майите били покрити с варовик, както била голямата пирамида в Гиза, а вярванията в мумифицирането на телата и в естеството на живота след смъртта били сходни.
Мисля, че съществува голяма вероятност едни и същи извънземни раси да са били отговорни за първоначалното развитие на двете цивилизации или може би е действал колективният разум. Но цивилизацията на майта просъществувала хиляди години и не трябва да се заблуждаваме, като мислим, че тя останала непроменяща се през цялото време. Явно някои май практикували принасенето на човешки жертви, но това не било масова практика. Тези неща се променят. Смята се, че Танар класически период от историята на майта е продължил от 435 до 830 г., когато развитието на тяхната култура изглежда прекъснало доста. Внезапно. Майта се заселили на земята, позната сега като Гватемала и на север до Юкатан и през. Този класически период те изобретили начин за измерване на времето, доста различен от този, с който си служим днес. Той бил свързан с естествените енергийни цикли. Те измислили и математическа система от числа и символи, с която пресмятали циклите и ги превръщали в един вид език. Майте, някои от които били от високоразвито доброволческо съзнание, оставили исторически паметници, свидетелстващи за техния календар и математическа система. Те вярвали, че Земята започнала нов еволюционен цикъл през 311 г. и че той щял да приключи през 2012 година. Това се вързва много добре с казаното от мен за фотонния лъч и с многото пророчества през епохите за огромна промяна по това време. Числа и символи могат да бъдат намерени върху руините и предметите от много древни цивилизации. Както започваме отново да разбираме, всичко е енергия, включително числата и символите. Числата и символите са определени енергийни вибрации, а системата на майите била математически код за енергиите и техните цикли. Смешна е нашата представа, че еволюцията и разбирането могат да вървят само напред и не могат да се връщат назад. В това вярване се набляга, че хората от преди едно десетилетие, камо ли пък от преди 1500 години, не биха могли да знаят повече за сътворението от нас. Това е заблуда. Познанието съществува извън тази плътна физическа планета и винаги е съществувало. Ставало е въпрос за преминаването на това познание през дисбалансите и плътната вибрация на Земята до нашите съзнателни нива. Това е могло да се случи в Централна Америка през 435 г. далеч по-лесно, отколкото през годините на религиозна измама в Европа и Средния изток, когато умовете на стотици хиляди се затваряли пред него чрез наложен страх и полицията за контрол над мисълта. Друг важен момент е, че докато древните май може да са изчезнали, тяхната енергия не е. Когато мислим, ние създаваме енергийни полета, затова и в тази бивша земя на майте, както и в Египет и на други места, познанието, с което са оперирали, е все още там и чака да бъде докоснато. Посещаването на тези места и тихото настройване към енергийните полета може да развие вашето разбиране по-бързо, отколкото прочитането на 1000 исторически книги. Ако проникнете в това древно знание, запазено в енергийните полета на мисълта, можете да научите страшно много за тях. То не се появява върху хартия, това е знание, вдъхновено разбиране, което не винаги може да се опише. В Южна Америка доброволците се прераждали, за да работят в една област около езерото Титикака, която се простира покрай днешната граница между Перу и Боливия. По-късно тези групи се придвижили на север и се развили в цивилизацията на инките, съсредоточена около Куско в Андите. Инките почитали Бога Слънце и отново това би могло да се основава на разбирането за осъзнаване на Слънцето като доставчик на универсално познание и мъдрост. По време на своя разцвет 200 от инките контролирали територия от 2000 мили и с загубата на първоначалното разбиране властта, богатството и експанзията се превърнали в основните им мотиви. Изборът на място за прераждане на тези доброволци бил свързан с точките върху енергийната мрежа, върху които трябвало да се работи. Районът, включващ езерото Титикака, Слънчевия остров, Куско, Мачу Пикчу и свещената долина на инките, е един от най-мощните на планетата. Нито за миг не намеквам, че превъплъщенията на доброволческо съзнание винаги са били блестящо отражение на добродетели. Те били мъже и жени на своето време и били цегнати от културата, в която били родени. И все още са. Онова, което притежавали, била посилна връзка със своето висше съзнание и това имало две положителни последици. Първо, информацията и вдъхновението можели да бъдат свалени до това ниво. Те се проявили в онези, които успорили фанатизма на религията и властта и ускорили човешкото разбиране чрез философията и научните открития. Второ, те били отворени медиуми, които заземявали мощни енергии и ги предавали на мрежата. Сред племената в Северна Америка, станали известни като червенокожите, имало някои важни превъплъщения на доброволци. Индианците, местните американци, разбирали основите по енергийната система, а магическите им колела представлявали кръгове от камъни, в които, върху точките от енергийната мрежа, се провеждали церемонии.
Очевидно те не са разбирали точно какво правят заради ограниченията, наложени от физическия им облик, но връзката с висшия аз била достатъчно силна, за да вършат каквото било необходимо на физическото ниво. Те предавали своето разбиране в легенди и разкази, които съдържали много символично представени истини, а и в много митове, сигурен съм. Повече от всичко друго те почитали земята и останалата част от сътворението, поради което взимали от природата само онова, от което смятали, че се нуждаят. Всяка цивилизация има свои класически периоди, както било при майите, когато доброволческото съзнание присъствало масово в конкретен момент и с конкретна задача. Същото било и с местните американски племена през вековете. Те също имали безброй тайни общества, които предавали своите знания. Културата не била нито изцяло мирна, нито всезнаеща, пито пък ние би трябвало да очакваме да бъде такава. Съществува, според мен, наивното убеждение, че онези, които идват да помогнат на Земята от повисши нива, не могат да бъдат истински, освен ако не се държат съвършено. Митовете за Исус са произлезли от тази представа. Няма значение колко развит е висшият ви аз, превъплъщаващият се нищ аз е все още изложен на дисбаланса, плътната вибрация и културата, в която се преражда. Индианските племена се сражавали едно срещу друго, като наследеното недоверие и омраза се предавала от поколение на поколение и за статута на мъжа често се съдало по това дали е храбър воин. Не бих искал да оставям впечатлението, че всички тези превъплъщения на доброволци създавали хора с пронизителни сини очи, които благославяли своите врагове, лекували болните й. Накрая изчезвали върху облак в небесата. Те трябвало да живеят с напрежението на този свят, а някои изживявали цял физически живот, без да проявят своето висше познание. За съжаление, днес има много такива. Всичко, което казвам, е, че общо тези доброволци са направили страшно много, за да запазят земята и духовните схващания живи до тази епоха на трансформация. Разглеждаме двете Америки преди европейската инвазия, населени от племена и империи с огромно разнообразие на култури и възгледи. Някои били достигнали висока степен на разбиране, други били все още примитивни, а трети по-малко и от двете. Някои воювали едни срещу други, други живеели в мир. Никой не знаел за някакъв си Бог Спасител на име Исус Христос или дори, че християнството и народите от Средния изток и Европа съществували, но го научили чрез един безогледен геноцид, след като по бреговете им пристигнали представителите на християнския Бог. Според традиционната история, Христофор Колумб се родил в Генуа през 1436 г. и бил убеден, че земята била кръгла, а не плоска, както твърдяла църквата. Той вярвал, че ако плава на запад, ще обиколи света и накрая ще стигне до Индия и далечния изток, открити от Марко Поло. Той помолил кралете на Испания, Португалия и Англия за средства, но молбата му била отхвърлена. В края на краищата бил подкрепен от група испански търговци и през 1492 г. потепил на борда на Санта Мария, пазена по фланговете от два други кораба. След месеци на плаване той открил Бахамските и някои други острови, включително и Куба. Говори се, че до края Колумб вярвал, че е стъпил в Индия и за това съществуват имена като Западна Индия и индианци. Но има ли във всичко това нещо повече, отколкото е записала преобладаващата насока в историята? Биха ли могли тайните общества да стоят зад това? Знае се, че понякога Колумб се обличал по начин, подобен на този на францисканския орден едно. Синът му казал, че баща му умрял в такова облекло. Това обаче не означава задължително, че е бил член на този орден. Спомнете си, че още в древния Египет свещениците в храма на братството в Еламарна носели нещо подобно, както и няколко групи от времето на Колумб, спазващи същата традиция на братството, включително братствата. В своята книга «Срещата на Америка със съдбата» Менлипа Хол размишлява върху факта, че според слуховете Колумб може да е бил ученик на илюмината Реймънд Тали. Хол казва, че той със сигурност е участвал в група, поддържаща възгледите на италианския поет Данте, 1265-1321, който бил член на църквата на катарите, приятел на Роджер Бейкън и посветен в тайните на рицарите тамплиери. Имам силното усещане, че братството е стояло зад Колумб. Убеждението му, че земята е кръгла, би могло да е възникнало, поне частично, от познаването му на езотеричните традиции на Азия и Близкия изток. В своята книга за Колумб Серафимга, Канутас от Атинския университет казва, че тайните приготовления за колонизацията на благословените острови на Запад, Северна и Южна Америка били известни на катарите и рицарските ордени. Появяват се все нови и нови доказателства, че елитът на тайните общества е знаел много добре, че Америка е съществувала, дълго преди да бъде официално открита. Колумб се върнал в Испания с злато, памук и други находки, включително двама туземци, които щели да бъдат покръстени в християнската вяра. Това променило отношението на испанския крал и когато на следваща година Колумб отново отплавал за Индия,
той взел със себе си 1500 мъже на 17 кораба. Папата му дал разрешение да влезе във владение на всички земи, които открие, от името на испанския крал, който вече се бил съгласил да подели плячката с негово светейшество. Колумб станал управител на земите, които открил. Той не само ги иззел от местното население, но и въвел робството и се отнасял към хората с онази религиозна благосклонност, която толкова нашироко е документирана в тази книга. Колумб винаги казвал молитвите си, а неговата бруталност спрямо туземците получавала пълната подкрепа на свещениците, които пътували с него. Християнството, което било заболило в мрак целия стар свят, сега стигнало до двете Америки. Западна Европа отчаяно се нуждаела от дял в трофеите, открити от Колумб, и скоро и други поели по неговия път през Атлантическия океан. Португалецът Васко да Гама минал край Нос Добра Надежда, заобиколил го и достигнал до истинската Индия. Един испанец, Висенте Пинзон, който плавал с Колумб при първото пътешествие, повел собствена експедиция и открил Бразилия, непосредствено последван от португалците. През 1519 година е Магелан, друг португалец, направил опит да обиколи с кораб света. Той умрял по време на плаването, но други завършили тази околосветска обиколка, доказвайки по този начин, че планетата наистина е сфера. Тези и други плавания увеличили познанията по география и разширили хоризонтите във всички посоки. През следващите 4 века могъщите европейски държави се сражавали за собствеността върху отдалечените земи в Африка, Азия, Южна и Северна Америка. Това била най-голямата проява на пиратство и разбойничество, виждана някога от света. Британци, холандци, французи, белгийци, испанци, португалци и други плячкосвали планетата, налагайки своята култура и религия на местните народи, като предимно убивали или зарубвали съпротивляващите се. Австралия и Нова Зеландия били открити и християнизирани. Името Кортес ще се помни винаги от народите на Централна Америка. Той бил християнин-фанатик, който акостирал край бреговете и кратко през 1519 година по време на управлението на местния цар Емонтесума. Кортес получил добър прием от местното население, което смятало, че той е дълго. Едно католически монашески орден, основан през 1207-1209 в Италия от Франциск Асиски. Възникнал на основата на религиозните братства, създадени с цел да проповядват евангелските истини, бедност, покаяние, аскетизъм и т.н. Францисканците се обличали в кафяви платнени раса, препасани с връв. Обути били в сандали. На бос крак. Занимавали се с физически труд и просия като средство за препитание. Бърпр. Очакваният им бог Кецалкоатл, което се превежда като «нашият любим син». Вярванията, които го обгръщат, са още едно силно доказателство за общия източник, свързващ Средния изток и двете Америки. Смятало се, че е роден от Дева, Чималман, на която един небесен вестител съобщил, че ще роди син без полово сношение. Разказвало се също, че Кецалкоатл бил изкушен от дявола, че постил 40 дни и че бил разпънат на кръст. Но хората на Емонтесума скоро разбрали, че Кортес не бил второто пришествие на този бог. След като видял богатството и великолепието на културата, той започнал да избива хората с хиляди с цел да им наложи испанската власт и християнството. Сред завоеванията му били земите на майте, населени от онези, които дошли след класическия период на майте. Приемете нежния Исус за ваш спасител или ще ви изколим било основното послание на нахлуващите европейци. Един испански историк от онова време пресметнал, че 12 милиона. Местни южноамериканци били убити след слизането на европейците на брега, а още по-голям брой станали роби. С гордост се твърдяло, че Великобритания притежавала толкова много държави, че слънцето никога не залязвало над Британската империя. Подобно на всички от своя вид, тази прославена империя била средство за експлоатация и доминиране, подбудена от богатството, ресурсите и търговията. Не намеквам, че всичко, което европейците направили в тези страни, било отрицателно и без стойност, но мотивите и измамата, скрити зад тези завоевания, били ужасяващи. Последствията от тази окупация все още не са разнищени. Нямало нужда от всичките тези убийства и страдания, за да си взаимодействат тези различни култури. Всичко би могло да стане за взаимна изгода. Но циферното съзнание било имплантирало у достатъчен брой хора убеждението, че каквото поискаш, трябва да си го вземеш със сила и да наложиш своята воля и религия. Вашият бог винаги е на ваша страна и каквото и да направите, правите го за него. Докато си кръстен и вярваш в Бога Спасител на света Павел на име Исус Христос. Вие гарантирано място в рая, независимо какво вършите. Всъщност дори и днес членовете на вярата на англиканската църква добрите дела не са начин за спасение.
Добавете това към осъждането на езичниците в Библията и убеждението, че всички нехристияни, дори невярващите от вашата фракция на християнството, са езичници и ще видите, че тези местни хора не са имали никакъв шанс за човешко отношение от страна на повечето от нашествениците. Както се казва в един от псалмите, ще ти дам в наследство еретиците и ти ще владееш най-отдалечените части на земята. Ти трябва да ги пречупиш с железен прът и да ги разбиеш на парченца като гранци. В тази глава осветляваме развитието на двете Америки и по-специално на Северна Америка, която под формата на Съединените щати станала най-могъщата нация на планетата, поне на повърхността. Испанците и португалците оплечкосали по-голямата част от Южна Америка, където унижущили местната култура и вярвания и въвели християнството под формата на католицизма, това мрачно вероисповедание, което все още държи в робство умовете на милиони хора от този континент чрез страха и вината. До голяма степен Северна Америка станала собственост на англичаните и французите, макар че папа Александър VI дал цялата територия на двете Америки на Испания и Португалия, особено на Испания, той бил испанец. 4 години след като Колумб открил Западна Индия, двама венецианци, разположили се в Бристол, Англия, отплавали с подкрепата на Хенри VII за Северна Америка. Това били Джон и Себастиан Кабот, баща и син, и те следвали маршрута, очертан от поранишни изследователи като викингите, които били слезли на сушата около Нью-Йорк 500 години по-рано. Те нарекли тази област Винланд. Истинското име на Джон Кабот било Джовани Кабото. Подобно на Колумб, той бил роден в Генуа, а по-късно станал натурализиран венецианец. На фона на това, че Кабот живял по същото време като Колумб, интересното е, че той също имал връзки с тайни общества и посетил същите мъдреци от Близкия изток, с които се говори, че се срещнал Колумб. Някои историци предполагат, че Кабот бил замесен с тайна християнска секта, наречена Йоанити, която следвала езотеричните традиции на тамплиерите. Много други ранни изследователи и колонизатори на двете Америки се проявявали като членове на мрежа от тайни общества. Сър Франсис Бейкън използвал своята мрежа в последствие, за да ускори колонизацията на Северна Америка с цел да попречи на испанците да получат контрол над тези земи и да подкрепи вярата си в изграждането на една велика световна държава, наречена Новата Атлантида. Шекспировата пиеса «Бурята» изглежда описва амбициите на Бейкън. Двамата Кабот открили крайбрежието на Северна Америка, но в продължение на много години почти нищо не било направено по отношение на тяхното откритие, а в последствие. Французинът Жак Картие вече бил предявил претенции от името на своята страна върху региона на днешна източна Канада. Той бил последван от други французи, например, Самуел Дюшамплен, който положил основите на Канада и построил форт, който нарекал Квебек. Амбицията му била да покръсти местните племена в католическата вяра и да разшири търговията с кожи, при която местното население му давало кожи в замяна на оръжия и алкохол. Вмешателството му предизвикало войни между племената и причинило голям разрив. Но той не успял да ги накара да се покръстят, не на последно място, защото католиците и протестантите от неговата среда прекарвали по-голяма част от времето си в борба едни срещу други. Други християнски мисионери, които се опитвали да наложат своята религия на индианците, били убити от същите тези оръжия, които били изтъргувани за кожи. Преследването по религиозни причини във Великобритания и Европа сега включвало не само преследването на католици от протестанти и обратното, но и преследването на фракции в рамките на протестантската религия, които се различавали от англиканското или ортодоксалното протестантско вероисповедание, често по отношение на най-неуместни детайли. Това принудило много пуритани и сектанти да рискуват и да предприемат опасното и несигурно пътуване до Северна Америка. При управлението на Джеймс I, който наследил Елизабет, пуританите 1 и презвитерияните 2 били преследвани, защото Джеймс бил ревностен привърженик на англиканството. Освен това той се разпоредил да се поведе страшна чистка срещу вещиците, медиумите, а отношението му към римокатолиците било толкова ужасно, че двама от тях, Гай Фокс и Робърт Кейтсби, организирали провалилия се заговор срещу английското правителство през 1605 година, който имал за цел да го убие. Джеймс I иззел част от Северна Ирландия от католиците и поощрил заселването и кратко с английски и шотландски протестанти. Това дало ход на векове на омраза и конфликти между двете християнски фракции, породили един вид религиозен апартейд, който все още продължава. Британия при управлението на Джеймс I не била приятно място за пребиваване, освен ако човек не бил англиканец, и масовото заминаване за Америка се засилило. Много пуритани се заселили в район, който нарекли Нова Англия, където съчетавали насилието и нетърпимостта, на които били свидетели в Европа, със собственото си отношение към индианците и към другите, които не споделяли тяхната заблудена вяра. Във Вирджиния разменната валута бил тютюнът и хората били глобявани с 50 фунта тютюн за това, че не посещавали църквата, с 2000 фунта за това, че децата им не са покръстени, и с 5000 фунта за това, че приемали на гости квакери.
Смъртта не била лек за невежеството, нито пък пътуването отвъд Атлантика. Това накарало Уилям Пен, състрадален квакер, да основе през 1682 година Пенсилвания върху земята, отпусната му от Чарлз II в замяна на парите, които му бил заел бащата на Пен. Той отворил земите си за квакерите и всички преследвани. Сектанти и се сприятелил с индианците. Той показал как може ли да живеят всички заедно във взаимна полза. Индианците дали парче земя и на Роджер Уилямс, който основал щата Роуд Айланд като мирно убежище, където царяла религиозна търпимост. В по-голяма си част обаче. Северноамериканските заселници се отнасили към индианците и към хората с различни вярвания като към езичници без достоинство или права, дадени им от Бога. Към 18 век французите били изтласкани от Северна Америка от британците, които смятали тези земи за продължение на британските острови. Но заселниците започнали да негодуват от това положение. Те все още били верни на британския крал, но възстанали, когато без тяхно съгласие им било заповядано да плащат данък на британското правителство. Изпратени били войски, които да заставят заселниците да се подчинят и така започнала американската война за независимост. Тайните общества в стила на братството с познатите посвещавания и методи вече действали в двете Америки още преди инвазията на Европа, но след нея техният брой рязко се увеличил и те взели активно участие в събитията, предшестващи войната. За независимост. Франкмасоните изобилствали, а Джордж Вашингтон III бил водещ масон от висок ранг, посветен във франкмасонството през 1752 година на 20 годишна възраст. Някои историци смятат, че като офицер от колониалната армия той заповядал избиването на френските войски в Охайската долина в момент, когато не е имал военно оправдание за това, да не говорим за морал. Едно, недоволните от незавършената реформация в Англия се обособяват през 16-ти в подрелигиозното знаме на пуританите. Терминът «пуританство» е произведен от латинското «purus» – «чист», с което се обявява и основната цел на движението – чиста или евтина църква, освободена от атрибутите на англиканството. Възприели основните калвинистки идеи и по-специално учението за предопределението на всеки човек за спасение или гибел. Бърпр. Две течения на протестантството, групирало около себе си поумерените пуритани, които се обявяват против. Съществуването на духовенството за по-непосредствена връзка между Бога и вярващите. Бърпр. 3. Джордж Вашингтон, 1732-1799, първият американски президент, избран през 1789 година, в последствие преизбран за втори мандат. Бърпр. Но това породило още по-голям конфликт между британци и французи, който избухнал в Европа като горчивата и кървава 7-годишна война 1. Тя взела приблизително 1 милион военни и цивилни жертви и оставила двете страни с огромни дългове към изобретателите на пари, банковият елит, контролиран от братството. Съществували и разходите по поддържането на армия в Америка. Всичко това накарало британците да наложат тежки данъци на народа и мита върху стоките в американските колонии, за да обслужват дълга. И ето ви споровете, които подхранили войната за независимост. Съпротивата в колониите била толкова ожесточена, че британците се отказали от новите мита с изключение на митото върху чая. Този път колонизаторите били раздвижени от масонските ложи, представящи се за революционни групи, като целият маскарад бил координиран от ложата Майка в Лондон. Членовете на ложата Свети Андрюс в Бостън се преоблекли като индианци и изхвърлили чая в пристанището в знак на протест срещу митото 2 и каквито и действия да последвали от страна на Великобритания, вече било твърде късно. Братството искало независимост за Америка, движено от дългосрочни мотиви и нещата се развили в тази посока. Напълно ясно е, че масоните са работили за подбуждането на революция против британците най-малко от 10 години преди започването на войната и са били направлявани от елита на братството в Лондон. Войната продължила 6 години, докато американците не спечелили и британците били изгонени. Джордж Вашингтон бил главнокомандващ на американските войски и станал първият президент на новосъздадените американски щати. Както вече отбелязах, той бил масон подобно на мнозина други, а вероятно и всички от ключовите революционери, много от тях били велики магистри. Масоните като Вашингтон и Франклин имали върху масонските си престилки от овча кожа избродиран символа на всевиждащото око. Това без съмнение била революция на братството. През 1776 година била провъзгласена независимостта 3, макар че войната продължила още няколко години след това до решителната битка за Йорктаун през 1781 година. Разрешила въпроса за това кой ще управлява страната. Американците били подкрепени с войски и средства от французите, след като един от революционерите, масонът Бенджамин Франклин IV, ги убедил да им помогнат. Французите търсели отмъщение за разгрома си от британците, а дори и да не било така,
мрежата на братството във Франция се погрижила за изпращането на помощ. Във Франция Франклин осигурил услугите на германския масон барон фон Стюбин, който бил служил в армията на пруския крал Фридрих Велики, и той изиграл важна роля за превръщането на американската армия във военна сила. С победата, гарантирана чрез Декларацията на независимостта, връзките с Великобритания били прекъснати, но не и с британското братство. Символите на новата нация отразявали тези на братството и неговите клонове, които я извели на бял свят. През 1782 г. мъж на име Уилям Бартън изработил проект за печата на новите Съединени щати и включил в него класическия символ от братството в Древния Египет. Пирамидата с всевиждащото око на върха и кратко. Под нея били изписани думите «Navis Ordoes et Cielo Aruem», което означава «Нов ред на епохите». Това насочва към великото дело на епохите на братството, а днес намира израз като «Новия световен ред». Днес тази част от проекта на Бартън е включена в големия печат на САЩ и върху доларовата банкнота. Фениксът, друг египетски символ на братството, също присъствал върху оригиналния печат, но по-късно бил заменен с орела. След обявяването на независимостта, американските масони се отцепили от ложата майка в Англия и приели масонската церемония на английския Йорк с нейните 10 степени на посвещение и най. Вече шотландската церемония с нейните 33 степени. Шотландската церемония в частност е оказвала огромно влияние върху американската политика, икономика и външна политика от този момент нататък. Братството контролира американските банки и Федералния резерв, тяхната версия на английската банка, която изобретява пари от нищото и дава тона, на който трябва да се подчиняват избраните политици. Това не означава, че всички революционери били замесени в измамата и искали да злоупотребят със свободата или че желанието за революция било погрешно. Защо трябва една страна да притежава друга по този начин? Повечето. 1-7-годишната война, 1756-1763, решава окончателно съдбата на Френска Канада. Според Парижкия мирен договор, Франция е принудена да отстъпи значителни територии в Северна Америка. Бърпр. Два прословутият инцидент от декември 1773 година, станал известен като бостънското пиене на чай Ти Парти. Бърпр. 3. На 4 юли 1776 година Конгресът приема Декларация на независимостта, с която се легитимира формирането на американската държава. Бърпр. 4. Бенджамин Франклин, 1706-1790, умерен политически деец, откривател на грамотвода. Участва в редактирането на първите официални документи на новосъздадената американска държава и в дипломатическата защита на колониите от Лондон, Бърпр. Ако не всички революционери са вярвали, че постъпват правилно, водени от правилни подбуди, но кой контролирал тяхното мислене от гледна точка на другия дневен ред? Не винаги събитието само по себе си е грешно, а скритият зад него дневен ред. Един от мъжете, изиграли важна роля в борбата за американска независимост, може с основание да бъде включен сред великите личности на човешката история. Ако някога е имало пример за превъплъщение на доброволческо съзнание, то това е той. Томас Пейн се родил през 1736 и бил син на квакер от Норфолк. Неговата открита подкрепа за потиснатите в Англия и противопоставянето му на религията го направили крайно непопулярен сред властите и той заминал за Америка, за да подкрепи хората в техния спор с британския парламент и с крал Джордж III. Той се сражавал на страната на американците и публикувал памфлет, озаглавен «Здравият смисъл», в който призовавал за пълна независимост за колониите, а не някакъв разводнен компромис, който пак щял да ги остави под управлението на британците. Друг памфлет – кризата. Мотивирал хората да продължават, дори и ако ситуацията изглеждала безперспективна. Словото му се носело надалеч и му се приписва огромно въздействие върху хода на войната. Когато била спечелена независимостта, той бил известна личност, но вместо да се радва на победата, той се върнал у дома в Англия, като се надявал да направи същото и там. През 1791 година написал «Човешките права», в които разобличил корумпираността и безсмислието на църквата, монарха и държавата, като очертал алтернативно общество, основаващо се на демокрацията, образованието и равни права за всички. Това бил периодът след Френската революция, когато британските джентри били ужасени от мисълта за народно въстание. Било издадено разпореждане за арестуването му, но делото му бързо се разпространило сред бедните, които най-сетне се здобили със свой защитник. Всеки, за когото се установяло, че публикувал или притежавал човешките права, бил хвърлен в затвора или изпращан в заточение, а и с улиците били разнасени фигури на Пейн с въже около врата от онези, чиято власт той заплашвал. Той бил човек. Изпреварил своето време, но такива хора са жизнено важни за възпламеняването на фитила, който по-късно експлодирал във фундаментална промяна.
Пен избягал във Франция, където бил избран в новия френски парламент. Бил включен в комитета, който изготвял новата френска конституция и убеждавал, че срещу монархията и аристокрацията не трябва да има репресии или кръвопролития. Той искал да унищожи репресивните институции, а не да убива хората в тях. Когато гласувал против убиването на крал Луи XVI, бил арестуван и осъден на смърт. Тук отново се натъкваме на един вид тирания и власт, установена с силата на страха, заменили друг вид. Джордж Вашингтон бил помолен за помощ, но той отказал и други трябвало да се потрудят за освобождаването му една година по-късно. По време на затворничеството си написал книгата «Епохата на разума», която разгулвала абсурдните твърдения на християнството, които, казва той, не били дело на господа, а на глупаци. Ето какво се казва за Библията в книгата му. Всеки път, когато чета тези сквернословни разкази за сладострастие и разврат, за жестоки и мъчителни екзекуции, за безмилостна отмъстителност, с каквито е пълна повече от половината от Библията, ми се струва, че би било по-логично да я наречем дяволско слово, отколкото Божие слово. Това е история на порочността, послужила за покваряването и ускотяването на човечеството. А що се отнася до мен, аз се отвръщавам от нея, както се отвръщавам от всичко жестоко. Томас Пейн е велика, велика личност. Светът е моята страна, а да върша добро е моята религия, казал веднъж той, и единствената троица, за която имал време, била истина, либералност и справедливост. При все това историята до голяма степен го е забравила, защото в негово име не била създадена никаква детинска религия. При християнството човек може да призовава за политическа свобода, ако това е удобно за хората, но не и за религиозна свобода. Когато Пейн се върнал в Америка след публикуването на книгата, той бил отбягван от онези, на които помогнал да се освободят. В някои области за него било опасно дори да върви по улицата. Но по това време той бил свикнал с религиозната опозиция в Америка, защото порано те се били противопоставили на опозицията му против робството. Съединените щати били построени върху гърба на черните роби от Африка. Робството било част от човешкия живот през по-голяма част. От историята, а някои от папите били най-големите робовладелци на своето време. Идеята за избраните, които имали Божието разрешение да притежават рая, била едно непрекъснато оправдание. В Библията се казва: а за да имаш свой роб и своя робиня, купувайте си роб и робиня от народите, които са наоколо ви, тъй също и от децата на преселниците, заселени между вас, можете да купувате, и колкото се родят в земята ви от техния род, който е у вас, и те могат да бъдат ваша собственост, можете да ги предавате в наследство и на синовете си след вас като имот, владейте ги вечно като роби. Това е от Левит, а ето и думите на света Павел. Вие, рабите, бъдете послушни на вашите поплът господари със страх и трепет, в простотата на сърцето си, както на Христа, не със слугуване само за очи като човекоугодници, а като Христови раби, изпълнявайки от душа волята Божия. За християнството робството не било проблем. Такава била Божията воля. Стотици хиляди местни африканци били изловени от робските кораби на Британия, Америка и други страни и били отвеждани в новия свят, за да бъдат продадени на купувача, предложил най-висока цена. Авторът на химни, Джон Нютън, бил капитан на робски кораб и от перото му излязъл колко сладко гали слуха на вярващия името на Исус. Опонентите на тази шокираща безчовечност разказвали, че робите били бесени, застрелвани и горени живи от сбирщината, притежаваща роби, а в подкрепа на робството и насилието срещу протестиращите били изнасени проповеди. Било голямо престъпление да учиш роб да чете и се водели дискусии дали е най-добре робите да работят до смърт или да се използват по-умерено, за да издържат по-дълго. Същият дебат протичал във връзка с евреите в нацистка Германия. Законът позволявал робите да бъдат пребивани с камшик до смърт и да бъдат застрелвани, ако откажат да приемат телесното наказание. В много случаи езиците им били отрязвани, а очите им изваждани и били жигосвани, ако се опитвали да избягат. Британците били в основата на тази търговия и много британски компании забогатели от нея. Британците построили фортове по Африканското крайбрежие, за да защитят трафика на роби и отпускали свободна земя в Западна Индия при условие, че за всеки 100 акъра се държали поне по 4 роби негри. Робството се превърнало в проблем, който грубо разделил Съединените щати на север и юг. Повечето масонски ложи го подкрепили, но мнозина били против него. До това време най-голям брой роби били концентрирани в Южните щати, където работели по памучните полета. Някои смелчаци помогнали на неколцина да избягат в Канада, поемайки огромен риск. Сред тях бил Джон Браун, търговец на вълна от Охайо, който бил заловен и екзекутиран. Той се превърнал в светец, увековечен в прочутата песен, в която душата му продължава да марширува. Уилям Лойд Гарисон издавал The Liberator 1, който осветлявал отношението към робите и бил
хвърлен в затвора за възгледите си, но това предизвикало още по-голямо раздвижване в полза на каузата. Хариет Бичерстул написала книгата си «Чичотомовата колиба», публикувана през 1852 г., в която разказала историите, които била чула от избягали роби. Папата заповядал книгата да бъде забранена, а духовенството осъдило публикуването и кратко. На президентските избори през 1860 г. за президент бил избран аболиционистът 2 Абрахам Линкълн 3. Югът се обявил за независим със свой президент Джеферсън Дейвис 4 и разширили правомощията на робовладелците. Сега Съединените щати били всичко друго, но не и съединени. Те били две нации, едната твърдо за робството, другата – против. Линкълн, чието желание за премахване на робството не било толкова ужесточено, колкото на други, предложил да се допусне съществуването му, ако Югът се върнал в Съюза, но те не му се доверили. Започнала гражданската война, но, обратно на широко разпространеното мнение, тя не била за състоянието на робите, а за обединението на страната. Подобно на повечето конфликти. Гражданската война била оправдана от едно противоречие. Линкълн и неговите поддръжници тръгнали на война, за да запазят Съюза под знамето на свободата. Но докато отношението на Южните щати към робите било ужасяващо, по конституцията имали пълно право да се откажат от Съюза. Линкълн и Северът се борели, за да ги откажат от това им право. Освобождаването на робите било вторичен резултат от войната, а не мотив за нея. Робството продължило да съществува на север до края на войната, а законодателството за освобождаване на робите по време на войната било въведено. Едно освободител англ. Бърпр. Две привърженик на аболиционизма от англабалисън, отмяна, поставило си за цел отмяната на робството. Бърпр. Три Абрахам Линкълн, 1809-1869, адвокат, решителен противник на робството. Представител на Републиканската партия, избран с гласовете на фермерите, индустриалците и всички противници на робството. Бърпр. 4. През втората половина на декември 1860 година щата Южна Каролина пръв обявява, че излиза от състава на Съюза. През следващите седмици той е последван от други 6 щата – Флорида, Тексас, Мисисипи, Алабама, Луизиана, Джорджия. Събрани в Монтгомери, столицата на Алабама, представителите на 7-те щата решават на 4 февруари 1861 година да създадат Конфедерация на Южните щати, а за нейн президент избрали крупния. Плантатур Дейвис. Бърпр. Само защото се твърдяло, че южняците вече не били граждани на Съединените щати и следователно били загубили правото си да притежават роби, докато тези на север продължавали да го имат. Югът, бунтовниците или конфедератите държали инициативата през първите фази на войната, но след като загубили битката при Гетисбърг през 1863 година, северът, федералистите, променили хода на събитията и удържали победа. До това време били измрели половин милион души с цената на близо 2 милиарда лири от американската икономика и вярата, че един щат може по своя воля да се откъсне от Съюза, както се били споразумели бащите основатели, рухнала. Сега Съединените щати били една нация като Германия и Италия непосредствено след своите граждански войни, които протекли през същия период САЩ родили велики изобретатели и много майстори на търговията и бизнеса, докато разработвали и направлявали индустриалната. Революция едно и се превърнали в най-могъщата страна на света. Абрахам Линкълн бил убит през 1865 година. Той се канал да въведе система, при която американското правителство да печата свои, освободени от лихва пари независимо от банковия елит. Почти 100 години по-късно Джон Ф. Кенеди планирал да направи същото, но бил убит в Далас. Трагичните жертви на експанзията към северноамериканския континент били местните племена в Съединените щати и Канада. Те били изтласкани във вътрешността от заселниците, които напредвали на запад, докато за индианците не останало място, където да живеят. След като загубили прекалено много битки за запазване на родните си земи, те били заставени да се настанят в резервати, чието брой пък бил постепенно намален поради икономическите нужди на правителството. Белоликите наистина били неискрени, когато давали на индианците обещания, които никога не спазвали. Историята на геноцида над местните американци, провеждан от заселниците от Европа, е един от най-бруталните епизоди в дългата и тъжна история за безчовечността на един човек към друг. Истината за тези събития едва сега започва да се разкрива във филми като «Танцуващия с вълци» и се промъква през пропагандата на Холивуд и правителството през по-голямата част от нашия век, в която индианците са описани като диваци, а живеещите в страх от Бога заселници, като посредници на свободата и цивилизацията. В Австралия и други страни, където нахлуващите християни окупирали местните земи с сила и бруталност, истината за тези времена се разбира по-обхватно. При пътуванията си до Канада и САЩ съм имал непреодолимото усещане, че съм имал много минали животи като индианец.
Когато бях в Калгари, Канада, видях картина на един вожд и почувствах силна и инстинктивна връзка с него. Името му беше Седящият на орлова опашка, вожд на северните пейгани, едно от групата племена, познати под общото име Чернокръките. Само за да станат още по-сложни нещата, в групата имало и отделно племе, което също се наричало Чернокръките. Пътувах из област, известна като Покюпайн Хилс, на юг от Калгари. Близо до Олтман Ривър, и рядко съм бил толкова развълнуван от друго място по света. Душата ми просто пееше от радост. По-късно открих, че орловата опашка бил един от онези, които подписали договора за земята с белите заселници, според който индианските племена се поставяли в резервати, и че бил избрал една област около Покюпайн Хилс и Олтман Ривър. Той обичал това място и чувствал, че е най-доброто за заселване за неговите хора. Говоря повече за тези преживявания в «Вибрациите на истината» и «Светлината на опита». 2 години след това пътуване до Канада се разхождах из Оксфорд, Сева, като търсех музея «Пит Ривърс», в който има отдел, посветен на индианската история. Бяха ни дали погрешни указания за музея и се бяхме загубили. Докато вървяхме и кратко разказвах за Седящия на орлова опашка и как съм почувствал, че това е предишно превъплъщение. В този момент минахме покрай кръчма на име «Орелът и дете». Погледнах към надписа на кръчмата, който висеше на стената. Пред мен се намираше картина с орел, върху чиято опашка седеше малко дете. Случвали са ми се множество съвпадения след съзнателното ми пробуждане през 1990 година, но това беше истинско чудо. Започнах да чета много за индианския период в Северна Америка и, както беше с посещенията ми из бивши индиански земи, изпитвах дълбока и мъчителна тъга заради начина, по който тази култура и разбирания са били ликвидирани за толкова кратко време. Когато посетих бивши индиански земи около Седона в Аризона, Емонюмант Вали в Юта и едно прекрасно място, наречено Магюсаната скала в Тексас, тяхната красота и спомените за моите индиански животи ми въздействаха силно емоционално. Изпитах невероятна радост. Но в основата на всичко това винаги оставаше тъгата от случилото се. Прочетох една книга за живота на вожда на чернокръките, Гарванов крак, който живял по времето на орловата опашка. Човек изтрезнява. Едно започнала през първата половина на 19 век с постепенното въвеждане на машините в производството и довела до налагането на една нова класа на индустриалците. Бърпр. Когато си помисли, че по времето, когато са се родили, индианският начин на живот бил по същество непроменен от хиляди години, а по времето, когато умрели през втората половина на миналия век, техните племена зависели от подаянията на белите заселници. Земите им били отнети, а независимостта им си била отишла. Този горд народ се нареждал на опашка, за да получи дажбата си в своите малки резервати. Християните мисионери били пристигнали, опитвайки се да наложат своята вяра на индианците. Богобоязливите били необуздани и някои от най-трагичните и патетични картини, които съм виждал, са наскупчени индианци с Библия в ръце и с най-хубавите си дрехи, очакващи да бъдат индоктринирани и обработени в църквите към мисиите, построени в техните резервати. Близо 1500 години след безумието от Никея, то разпространявало своето невежество и контрол над мисълта из Северна Америка, която до тогава някак си успяла да оцелее и без него. Чак през 1877 година Гарвановия крак и орловата опашка, заедно с други подписали договора за земята, който ги затворил в резерватите, и чийто брой заселниците намалявали всеки път, когато им се отдадяла възможност. По това време техните племена вече били опустошени от войни и болести като едрата шарка, която заселниците донесли със себе си. Всеки портрет на орловата опашка, който съм видял, изобразява един почти пречупен дух и като се има предвид какво е ставало по време на живота му, това е лесно разбираемо. Те станали жертви на индустриализацията на света, започнала във Великобритания и разпростряла се като рак из цяла Европа. Напливът от заселници от Европа, които все повече емигрирали в новия свят, донесъл тяхната религиозна нетърпимост и икономически етос или ги внесъл след настаняването им. Сега луциферното съзнание дало воля на всичко, което успяло да събере преди великото пречистване, което бързо приближавало. По-голямата част от човешката раса била лесна плячка и бързо откривала средствата, с които да унищожи себе си, а и планетата. 9. Господството на науката. Братството било увеличило много своята численост и мощ през 6000 години след Шумер и Египет и му предстояло да навлезе в нова фаза от желанието си за световно доминиране. То вдъхновило много народни революции и граждански войни за смяна на монархиите и постигнало това по нормалния начин, като си пробивало път и в двете страни с цел да създава конфликти и атмосфера на неспокойствие. Понякога монархът се задържал, но много по-често революцията се съпровождала от диктат на народа или демократично правителство.
За братството било полезно да работи тайно зад димната завеса на демокрацията, но то искало да е сигурно, че по света има достатъчно дяволи, които да обединяват хората във взаимен страх. Страхуващите се са много полезни за контролиране, както ще видим. То имало и по дългосрочна цел да замени традиционната религия с безбожната версия на науката, наречена материализъм. Това бил финалният етап от плана на братството за убеждаване на хората, че са просто физически случайности с един живот, без душа или вечно предназначение. Колкото повече хора започват да мислят по този начин, толкова повпринчени са в материализма и губят връзка с онова, което в действителност са. При такова душевно състояние те са в идеално положение за превръщането им в роботи на братството чрез прекъсването на връзките им с висшите им нива и сътворението. В края на 19 век на бял свят се появили няколко документа, наречени протоколите на мъдреците от Сион. Почти всичко, което се предлага да бъде направено в тези документи, се е случило в нашия век. Те са доста поразително четиво. Според книгата «Реките текат на изток», те са се появили в края на 19 век. През 1884 година мадмуазел Жустин Глинка, дъщеря на руски генерал, била привлечена като шпионка и събирала информация във Франция. Тя наела един член от ложата, Емиз Рейм, в Париж да й кратко помогне в работата и той предложил да й кратко достави копия от някакви тайни документи, протоколите на мъдреците от Сион, срещу възнаграждение от 2500 франка. От нея. Копието попаднало в ръцете на професор Сергиус А. Нилус и той ги публикувал в книга, озаглавена «Голямото в малкото». След руската революция от 1917 година, революционерите наредили всички книги на Нилус по тази тема да бъдат унищожени, а той бил арестуван и измъчван, пише в книгата. Протоколите са предизвиквали големи спорове през целия век и съществуват много твърдения, че са фалшификати, включително и една известна статия в лондонския «Таймс» от 1921 мога да разбера защо толкова много евреи се ядосват заради тях, като си помислите как Адолф Хитлер е използвал протоколите и отпредките в тях към Цион за оправдание на собственото си отвратително отношение към евреите в концентрационните лагери. Каква ирония тогава се крие във факта, че, както ще видим, Хитлер получил властта от самия елит на братството, чийто смел план за света е брилянтно описан в тези протоколи. Нека си изясним едно нещо. Конспирацията, която разобличавам в бунта на роботите, не е, повтарям, не е конспирация на евреите и малцината, пострадали колкото евреите в Германия. И в други страни от събитията, организирани от братството. Но ако ще отделяме истината от лъжата, зърното от плявата, трябва със сигурност да сме достатъчно зрели, за да видим разликата между съдържанието на протоколите и хората, обвинявани за тях. Ако не го направим, покрай несъщественото ще отхвърлим и същественото, точно както манипулаторите искат да направим. Освен това трябва да разберем разликата между евреите като раса и ционизма едно, който е политическо движение. Не е задължително да си евреин, за да си ционист, и много хора, които се наричат ционисти, не са евреи. Възможно е отпредката към Цион в протоколите да е пресметната дезинформация, целяща да хвърли съвсем погрешно цялата вина върху евреите, и в този смисъл те може спокойно да са фалшификат. Но от гледната точка на 90-те години на 20-ти век е болезнено очевидно, че който и да е написал протоколите е бил или пророк с необикновени способности, или, по-вероятното, са знаели плана на братството за 20-ти век. На тази и само на тази основа ще си служа с пасажи от протоколите в следващите няколко глави. Ще ги наричам протоколите на илюминатите, за да преодолея мита, че са творение на евреите и от тази гледна точка ще използвам названието илюминати за описание на елита на. Едно – националистическо движение за възстановяването на национална еврейска държава в Палестина. БПР. Братството на върха на пирамидата от тайни общества по целия свят. На това ниво на илюминатите всички тайни общества се превръщат в една и съща организация. Думата го и в протоколите означава не евреин или не мормон, но отново е по-правилно тази дума да се прочете като стадо или тълпа, термините, използвани в протоколите за описание на масата от хора. Протоколите признават ролята на братството в свалянето от власт на монархиите. Върху руините на естествената и генеалогична аристокрация от Гойния издигнахме аристокрация от нашата образована класа, оглавена от аристокрацията на парите. Квалификациите на тази аристокрация, на която дадохме богатство и която е зависима от нас. Протокол 1. Спомнете си Френската революция, на която ние дадохме името Велика, всички тайни за нейната подготовка са ни известни, защото всичко беше наше дело. Още от тогава ние водим хората от едно разочарование към друго. Протокол 3. Огромното мнозинство от хората, които организирали кампании за края на монархиите и срещу измамите на религията, са го вършили от най-добри намерения и точно това е трябвало да стане.
С тази част от плана си братството често се опитвало да разбие отворена врата, тъй като на хората им било омръзнало от църквата и монарсите. Но докато повечето участници в кампаниите искали да заменят и двете с истинска свобода за човешкия ум и истинска демокрация, елитът от илюминати на братството имал други идеи. Той използвал популярното мнение, за да сваля от власт монарсите и да ги заменя с илюзии за демокрация и наука, която отхвърляла, че хората имат каквото и да е друго измерение, освен материалното тяло. Абстракцията за свободата ни даде възможност да убедим тълпата от всички страни, че тяхното правителство не е нищо друго, освен иконум на хората, които са собственици на страната, и че икономът може да бъде заменен подобно на износа на ръкавица. Именно тази възможност за смяна на представителите на хората ги постави на наше разположение и така ни даде правото да назначаваме. Политиците, които ще изберем измежду публиката, като взимаме предвид тяхната годност за сервилно подчинение, няма да бъдат хора, обучени в изкуството на управлението и, следователно, лесно ще се превърнат в пионки в нашата игра в ръцете на учените и гените, които ще бъдат техни съветници, специалисти, възпитани и отгледани от ранно детство да управляват делата на целия свят. Протокол 2. За да може нашата схема да доведе до този резултат, ние ще организираме избори в полза на такива президенти, които имат в своето минало някое тъмно, неизвестно петно, някоя Панама или друго. После те ще бъдат надежни средства за осъществяването на нашите планове, водени от страха от разкритие и от естественото желание на всеки, който се е добрал до властта, а именно запазването на привилегиите, предимствата и почестите, свързани с президентския пост. Протокол 10. Франкмасонството щяло да претърпи съществена промяна след английската гражданска война и в началото на 18 век. То се отворило за по-голям брой хора, които по професия не били зидари или занаятчии, и скоро те съставлявали голямото мнозинство. През 1717 година на среща в Лондон била създадена нова, велика ложа, и някои я нарекли Великата ложа Майка на света. Това била ложата на американските франкмасони, които по време на войната за независимост били направлявани от братството. Всъщност ложата в Лондон дърпала конците на тази революция. Старите връзки с зидарския занаят станали чисто символични чрез названия като чирък, другар и майстор зидар, които вече нямали нищо общо с работата на зидарите, а само с степените на посвещение в рамките на новото масонство, Тнар 3 сини степени. Великата ложа майка бързо разпростряла влиянието си в Европа и Британската империя, издавайки разрешителни на другите клонове да практикуват системата на сините степени. Шотландия Майкъл Рамзи щял да основе друг клон на масонството, основаващ се на старата. Система на рицарите тамплиери и станалите известни като шотландските степени или ритуалите на масонството се превърнали в доминираща форма на ордена. Днес шотландският ритуал с 33-те степени на посвещение стои зад масонската мафия, която днес контролира зад кулисите САЩ и много други държави. Ние ще създаваме и увеличаваме масонските ложи във всички страни по света, ще. Поглъщаме в тях всички, които могат да станат или които са изтъкнати в обществената дейност, защото в лицето на тези ложи ние ще намерим нашия главен разузнавателен щаб и средство за влияние. Всички тези ложи ще се подчиняват на една централна администрация, известна само на нас, а за всички други абсолютно непозната, която ще се състои от нашите просветени старейшини, илюминатите. В тези ложи ние ще вържем възела, който обвързва всички революционни и либерални течения. В техния състав ще влизат всички слоеве на обществото. Най-тайните политически интриги ще ни бъдат известни и ще се подчиняват на нашите напътствия още от самото им замисляне. Протокол 15. Английската гражданска война довела до временен край на монархията и дори, погледнато в дългосрочен план, драстично отслабила нейната мощ. Роялистите, англиканите, били разбити от кръглоглавите, сектантите и Чарлз I бил екзекутиран през 1649 г. На практика първият опит за правителство на народа е правителството на Оливър Кромуел, навъсен пуритан земевладелец, който управлявал като лорд-протектор с подкрепата на своята армия. Той забранил англиканските служби и продължил наказателното право срещу католиците. Кромуел провел чистка. Сред несподелящите неговите възгледи за християнството и продължил с ужасното отношение към ирландците, като в същото време забранил развлеченията, изкуствата, забавленията, смеха и обичта. Ето как пуританите интерпретирали Библията. Смехът и щастието били грях. Те ми напомнят за онези надписи, на които сте се натъквали в комедийните разкази и на които е написано «никакви танци, никакви песни, никакъв смях, изобщо нищо». Те приели и доразширили вярванията на калвинизма и подкрепили крайните твърдения, че войната и конфликтът са белези за духовно спасение, защото чрез доказателствата на войната сатаната ще бъде отстранен от земята. Мирът означавал, че срещу сатаната не се протестира. Такъв начин на мислене владеел Великобритания по онова време и, както видяхме, бил изнесен в Америка с пуританите пилигрими.
След като Кромуел починал през 1658 година, парламентът поканил заточеният брак на Чарлз I да заеме престола под името Чарлз II при условие, че ще настъпи религиозна търпимост. Той се съгласил, но след това започнал период на преследване на пуританите и на онези, които не почитали англиканската вяра. Десетки хиляди сектанти били избити, измъчвани или натоварени на кораби като роби за колоните. В Шотландия все още наричат този период времето на кланетата. Онова, което Чарлз II наистина искал да направи, било да върне Британия към римокатолицизма. Тази история на Британия е историята на света. Тя се е случвала навсякъде, като една вяра преследвала друга заради прочита на една дефектна и до голяма степен измислена книга. Почти всичко проистичало от религията или битката срещу религиозната тирания. Двете политически партии по онова време били разделени по въпроса за религията. Торите две, сега консерваторите, били англикани, докато вигите три били в по-голяма степен сектанти. През десетилетията на страховита религиозна нетърпимост и непредставителни парламенти много личности дали своя принос за човешкото съзнание. Исак Нютон IV направил няколко важни научни открития. Той се занимавал с астрономия и доразработил телескопа. Когато видял една ябълка да пада от дърво, започнал да мисли и накрая открил закона за гравитацията. Но освен това той бил тясно замесен в братството като велик магистър на приората на Сион. Понататъчните открития, направени от неговите последователи, подкопали твърденията на религията. Писатели като Джон Милтън и Джон Бъниан се противопоставили на поведението на църквата и държавата, а Бъниан прекарал 12 години в затвора Бетфорд за това, че отказал да приеме англиканската вяра. Джордж Фокс основал Дружеството на приятелите квакерите. Той се изказвал против диктатурата на едно, подбудено от дългогодишния конфликт между парламента и краля, който се стремял към еднолична власт. След неуспешни опити за преговори Чарлз I се оттегля на север, в град Йорк, където се събират неговите съмишленици, аристократи, англикани и католици, наричани кавалери. В Лондон около парламента се групират пуританите и всички противници на краля, които кралицата Хенриета Мария иронично нарича кръглоглавите, тъй като косите им били къси и високо подстригани. Военните действия започват през есента на 1642 година с успех за краля. През 1645 година депутатът Оливер Кромуел реорганизира армията на парламента и тя започва да печели победи. Междувременно избухват противоречия между парламента и войската, командвана от Кромуел, както и в самата армия. Парламентът се опитва да преговаря с краля, но той е заловен и съден от специалния съд, създаден от Кромуел. Чарлз I е обезглавен на ешафода на 30 януари 1649 година. Веднага след това камарата на общините приема закон, с който обявява кралската власт за ненужна и заедно с това премахва камарата на лордовете. Обективно от февруари 1649 година Англия става република. Бърпр. Двете ирландски разбойници, съмишленици на краля, наречени така от техните политически противници. Бърпр. Три или Вигаморес, селени пуритани от Западна Англия. Бърпр. 4 Исак Нютон, 1643-1727, формулирал основните закони на механиката, законът за земното притегляне. Развил някои общи идеи на естествознанието, например представата за време и пространство. Бърпр. Църквата и насърчавал толерантността, милосърдието и мира. Квакерите до голяма степен били приемливо изражение на религията, тъй като се противопоставяли на робството и преследването. Фокс бил хвърлен в затвора за богохулство, а хиляди негови поддръжници имали същата съдба. Вигите стояли зад следващия удар срещу британския народ. Когато през 1685 година Чарлз II починал, неговият брат Джеймс II започнал кървав тригодишен терор, който обаче не постигнал открито признатата си цел да възстанови папската пласт в Британия, след като бил свален от трона от славната революция от 1688 к. 1 вигите. Силна група от английски и шотландски протестанти, може да са били британска политическа партия, от която по-късно се формирали либералите, но истинската им база била в Холандия. Те поддържали тесни връзки с холандската уранска династия и с принц Вилхелм Урански, който бил женен за Мария, дъщерята на Джеймс II. Уранската династия, подобно на немското кралско семейство, често си служила с бракове, за да разширява властта си и да извършва безкръвни преврати в другите държави. За да се постави Вилхелм на британския трон, бил създаден друг клон на братството. Той бил наречен Ордена на оранжистите и все още продължава съществуването си, най-вече в Северна Ирландия. Той е едно от тайните общества, което подхранва пожара на разрастващия се конфликт в Северна Ирландия.
Орденът на оранжистите заявявал, че Великобритания ще остане протестантска страна и се основавал на принципите по франкмасонството, гилдията, на която Вилхелм почти сигурно е бил член. Вилхелм се отнесъл към ирландските католици толкова лошо, че омразата към него все още измъчва поколенията. Той бил коронясан под името Вилхелм III и царувал както над Британия, така и над Холандия. Жена му станала Мария II. Тогава била създадена и английската банка по подобие на Амстердамската банка и братството направило голяма крачка напред в контрола на финансовата система. Схемата за английската банка била представена от шотландеца Уилям Патърсън, но британският парламент съвсем не бил запален от идеята. Те обаче попаднали в капана на братството. Вилхелм и Мария били започнали война с католическа Франция, а организирали и други конфликти. Това коствало на страната толкова много, че Великобритания изпаднала в огромен дълг. Данъците повече не можело да бъдат увеличавани заради опасността от бунт, затова те с неудоволствие приели английската банка, която в последствие пуснала огромно количество късчета хартия, символизиращи пари, които не съществували, и начислявала лихва на правителството, народа за това. Както пише Уилям Бръмли в Боговете на рая. Стандартната практика на банкерите през този период била да издават ценни книжа, надвишаващи 4 или 5 пъти стойността на благородните метали. Английската банка стигнала до там, че пуснала ценни книжа, надвишаващи 16-2 трети пъти реалното покритие. Британското правителство се съгласило да заеме тези ценни книжа и да ги изплати като законни пари, използвани за закупуването им. Правителството приело този план, защото от него не се искало да възстановява първоначалния заем, а само лихвата върху заема. Не би ли загубила английската банка пари при такава сделка? Никак. Номиналната стойност на ценните книжа по заема многократно надвишавала стойността на реалните активи, на които се базирали ценните книжа. Лихвата по заема само за една година превишавала общата стойност на ценните метали, притежавани от английската банка. Характерно то е, че финансистите били скалъпили общ основен лихвен процент от 72 000 лири стерлинги от реалната стойност на златото и среброто. Като издавала ценни книжа на стойност 16-2 трети пъти от основния лихвен процент, банката била в състояние да направи заем от 1-200 000 лири стерлинги в книжни пари. Годишната лихва била 8-1 трета процента, равняващи се на 100 000 лири стерлинги. Това възлизало на печалба от 28 000 лири стерлинги или 39% само за една година. И кой плащал за това и все още плаща за тази система на легализирана кражба? Хората. С труд, пот и страдания. Един друг шотландец, Джон Лоу, агент на братството, по-късно станал финансов министър на Франция. Там той основал подобна централна банка с унищожителни последици за икономиката, след като били издадени прекалено много ценни книжа, които впослед. Едно, на практика преврат, получил това название, тъй като се осъществява без проливането на кръв и без каквито и да било социални и политически сътресения в страната. С славната революция се ограничават редица права на краля, които са предоставени на парламента, като смяната на династията е осъществена при стриктно спазване на тогавашните английски закони. Бърпр. Ствие не стрували нищо. Повечето от тях били предназначени за закупуването на стоки и услуги и това бил кошмарът, наречен инфлация. Със смъртта на Вилхелм на трона се възкачила сестра Муана. Тя била наследена от германската династия на Хановерите, от която произхожда Уиндзорската династия, днешното кралско семейство на Великобритания. Едно, първият хановерски крал, Джордж I, дори не можел да говори английски, две, хановерите не били приети радушно от народа, който не можел да разбере защо немци трябва да заемат британския трон. Това дало възможност на хановерската династия да си гарантира един хубавичък доход. Те отказали да държат голяма британска армия, защото, казвали те, се страхували от удар, имайки предвид тяхната непопулярност. И затова събрали наемни войници от родната им Германия с цената на огромни разходи за британския народ и значителна печалба за тях самите. Поне религиозните гонения започнали да отслабват. Те не изчезнали, но затихнали. На римокатолиците им били нужни още близо 100 години, за да получат разрешение да извършват църковни служби, а ирландците трябвало да чакат за това чак до 1829 година. Законовите предразсъдъци към сектантите протестанти продължили дори още по-дълго. На тях не им било разрешено да участват в парламента до 1828 година, а започнали да ги приемат в англиканските университети в Оксфорд и Кеймбридж чак през 1871 година. Папският контрол над Великобритания бил отстранен от Хенри VIII и дъщеря му Елизабет I. Правото на монарсите да управляват като божи наместници също било ограничено, като парламентите получили власт над правителството. Но това били общо взето парламенти без каквото и да е представителство, а свободите на масите били силно ограничени. В тази много кратка история ще откриете доста теми.
Едната е, че тези, които се борят за промяна в името на свободата, често не зачитат свободата на другите след като дойдат на власт. Католиците преследвали протестантите, само за да бъдат на свой ред преследвани от протестантите, когато възниквала такава възможност. В днешните горещи точки все още могат да се наблюдават същите. Убийство око за око, зъб за зъб. Джентрите организирали кампании за парламентарна свобода и край на кралската диктатура, само за да отхвърлят демократичните и човешки права на онези, които можели да гласуват за отстраняването им от властта. Джентрите от парламента управлявали страната за себе си, църквата и братството, макар че мнозина не са го осъзнавали. Повечето хора живеели в жестока бедност. Нямало училища, макар че винаги са намирали пари за завоевателни войни и за построяването на църкви. Животът бил тежък и кратък, докато привилегированите слоеве в Великобритания ставали все по-богати, а империята се разраствала. Това продължило до 19 век. Петгодишни момчета и момичета били принуждавани да работят 90 часа седмично и често били бити, ако заспели. Гладуващи деца били изоставени да умрат в канавките. Те се катерили по комини, за да ги дочистват, и заедно с жените работили в мините, печелейки пари за англиканската църква. Църквата получавала процент от приходите от многобройни рудници, като само в Нортъмбърланд и Дърмтовайн. Носело 400 000 лири стерлинги на година. Това все още са много пари, а по онова време били изумителна сума. Нищо чудно, че църковната иерархия никога не възроптала срещу отношението към децата, жените и миньорите. На радикалите, които често били атеисти, било оставено да поставят човечността и милосърдието пред религиозната доктрина. Но не и църквата. След като сиромасите се били съгласили да бъдат покръстени, те били спасени за вечен живот, тогава защо да се тревожим за подобряване на земната им урис? Това, което им се случвало, било Божията воля. По едно време 223 вида престъпления се наказвали със смърт, включително кражбата на носна кърпичка или нещо друго, струващо повече от 5 шилинга. Едмънд Бърк, политик от партията на Вигите и философ, вярвал, че в парламента може да се прокара всичко, което влече смъртно наказание. Хората, включително и деца, били бити с камшици по улиците и обесвани на обществени места. Чак през 60-те години на 20 век Великобритания отменила смъртното наказание. Много държави и някои американски щати продължават да си позволяват подобна върващина. Едно с акта или закона за престолонаследието от 1701 година се уреждат въпросите за наследяването на престола след Вилхелм Орански, като се пресича възможността стюардите да се върнат отново в Англия. Бърпр. 2. Джордж I, 1660-1727 и неговият син и приемник Джордж II, 1683-1760, смятали себе си за немски владетели, кюрфюрсти. В английската корона те виждали само средство за семейно обогатяване и удобен начин за уреждане на своите немски княжески проблеми. Отсъствието на владетелите от страната способства за утвърждаването на кабинетната система, при която кабинетът, формиран от партията, която има мнозинство в парламента, осъществява изпълнителната власт и е отговорен пред парламента. Бърпр. През 19 век съпругите все още били продавани на британските пазари на купувача, предложил най-висока цена, а отношението към жените като цяло шокирало със своята безчовечност. Затворите били пълни с длъжници и хора, които не можели да си позволят да нахранят семейството си. Бедните не можели да заведат дело, за да се борят за своята кауза, защото законовата система съществувала главно, за да осигури доход на юристите и контрол над хората. Тя нямала нищо общо с правосъдието. Бедни вдовици и деца били изхвърлени от домовете им след смъртта на съпрузите или родителите им. Просеци пълнели улиците. Такъв бил светът, който 1500-те години християнство наложило на Великобритания и останалата част от християнския свят. И къде били виковете на протест срещу църквата? Мълчание. През миналия век християнският свят не бил понапреднал, отколкото били вавилонците преди 5000 години. Когато Робърт Рейкс започнал да организира училища, в които през неделите. Единственият им свободен ден да учи децата да четат и пишат, англиканската църква се противопоставила, защото някои от учителите били сектанти. През 19 век Хана Мур била преследвана от един църковен съд за опитите и кратко да обучава хората. Духовенството вярвало, че всичко, което човек трябва да знае, се съдържа в Библията, а и осъзнавало, че образованието е лоша новина за тях. Ако хората започнали да мислят самостоятелно, това означавало сбогом на властта на църквата. Един законопроект от 1807 година за въвеждането на държавно образование, който бил прият от камарата на общините, бил блокиран от епископите в камарата на лордовете. И това става по време, когато само един от 17 души в Англия можел да пише.
Усилията на други реформатори, като Джоузеф Ланкастър, да образоват младите толкова стреснали църквата, че тя започнала да се интересува от училищата. Тя знаела, че тези безбожни реформатори ще настояват да се преподават знания и умението да разсъждаваш, а не теология. След като църквата осъзнала, че образованието е вече неизбежно, тя искала да сложи ръка на учебната програма. И днес все още в Англия. Английската църква контролира училищата в някои райони, като в управителния съвет е включен и местният викарий. Епископите в камарата на лордовете също се противопоставили на всеки реформаторски законопроект, замислен да разшири избирателните права и да позволи да се чува повече думата на народа за това, кой ги управлява. Те дори се противопоставили на законодателството за отмяна на смъртното наказание за кражби, надвишаващи 5 шилинга. И казваме, че християнската църква е цивилизовала света. Във Великобритания доверието в църквата рязко намаляло по време на викторианската епоха, която ускорила появата на научни обяснения за онова, което до тогава било обяснявано от нелепата теология. Сега църквата включила ариергарда в опитите си да се задържи на крака, докато почвата под нея и кратко се изплъзвала. Традицията и тесните връзки на църквата с държавата запазили нейните привилегии и влияние и това продължава до ден днешен, но възможностите и кратко за диктат отслабвали. За съжаление, повечето от учените, които подкопавали доверието в религията със своите твърдения и открития, хора като Чарлз Дарвин и безброй други, отивали твърде далеч в друга посока. Те не осъзнавали, а и повечето от последователите им все още не осъзнават, че еволюцията на физическото тяло и тази на вечната част от нас, съзнанието, което активира физическото тяло, не са едно и също. Тогава било предложено да се избира между смешните твърдения на християнството, които бързо губели почва, и учените материалисти, които твърдели, че материалният свят е единственият съществуващ, а животът след смъртта бил мит. Този възглед, който за мен е точно толкова лишен от правдоподобност, колкото и наклонена черта религията, остава позиция на научните кадри и до ден днешен, макар че краят му ще настъпи скоро. Това било точно каквото елитът на братството искал да стане като ключова част от неговия нов световен ред. Неговата амбиция бил свят без Бог или вяра във вечния аз, въпреки че е знаело и знае. Истината за това, кои сме в действителност. Религията все още била използвана, когато било уместно, но целта била в умовете на хората тя наистина да се замени с възгледа на една наука, не признаваща Бог. Точно с тази цел на ум ние непрекъснато насаждаме сляпо доверие в тези научни теории чрез нашата преса. Интелектуалците го и ще се възгордеят от своите знания и без никакво логическо потвърждение ще се развълнуват от цялата информация, с която разполага науката и която нашите агенти-специалисти хитро са скалъпили с цел да образоват техните умове в посоката, която искаме. Нито за миг не допускайте, че тези твърдения са празни приказки, помислете внимателно за успехите, които уредихме на дарвинизма. Протокол 2. Наложително е да се подкопае цялата вяра, да се изтръгне от умовете на го и самият първоисточник на божествената същност и духа и на негово място да се поставят аритметичните изчисления и материалните потребности. Протокол 4. Чувате ли университетски преподаватели, студенти и институтски учени? Вие сте били и продължавате да бъдете мамени. Британският премиер-министър Бенджамин Дизраели разбирал част от ставащото, когато през юли 1856 година заявил следното в камарата на общините. В Италия съществува власт, която ние рядко споменаваме в тази камара. Имам предвид тайните общества. Безсмислено е да го отричаме, защото е невъзможно да се прикрие, че голяма част от Европа, цяла Италия и Франция и значителна част от Германия, да не споменавам другите държави, са покрити от мрежа от тайни общества, точно както земната повърхност е покрита с железопътни линии. И какви са техните цели? Те не искат конституционно правителство, те не искат подобрени институции. Те искат да променят владението на земята, да откъснат сегашните собственици от земята и да сложат край на църковните учреждения. А някои може да стигнат и по-далеч. Една от групите в Италия, за които говорил, била мафията. Джузепе Гарибалди, масон от 33-та степен и велик магистър на Италия, бил оглавил въстанието по време на войните за обединяване на Италия 1. Той бил подкрепен от мафията, която до този момент била тайно общество, съпротивляващо се на чуждото владичество в Сицилия. Мафията сформирала нелегално правителство в Сицилия и си служила с криминални деяния, за да подкопава чуждата окупация. Когато Италия се обединила, мафията се превърнала в нелегален терорист и престъпно движение, каквото е и днес. Една от най-прочутите масонски ложи също била основана в Италия. Тя била известна като Р2 и контролирала Ватикана. Видяхме, че познатата ни тема се промъква отново през епохата на кралица Виктория II и крал Едуард. Науката, която до тогава била потискана и мачкана от църквата, си извоювала свободата да търси и открива познания, които свещениците по-скоро биха запазили в тайна. Но когато
Непредубедените учени открили доказателства, с които да оспорят материалистичния възглед на институтските учени, че този свят е единственият съществуващ, тяхната работа била също така потискана и мачкана от собствените им колеги. Вместо една могъща заинтересована група, която да внушава, че прераждането и вечният живот не съществуват, сега имало две. Последното нещо, което братството искало, било хората да узнаят духовните истини. И науката, и религията ожесточено се противопоставяли на засилването на интереса към спиритуализма през викторианската епоха. До 1951 година медиумите били глобявани и хвърлени в затвора заради това, че са медиуми, но изкуството им започнало отново да привлича общественото внимание благодарение на появата на спиритуализма. Законът за Земята включвал в себе си твърдението на църквата, че контактът с мъртвите е невъзможен и следователно всеки, който твърди обратното, е измамник по същество. Малко били хората, които знаели, че кралица Виктория си има медиум, който работал с нея дълги години след смъртта на съпруга и кратко принц Албърт. Артър Финдли разбулва историята за пръв път в проклятието на невежеството през 1947 година. Той научил подробностите от дъщерята на Джеймс Робърт Лис, който още като 13 годишно момче притежавал забележителна ясновидска дарба. Един контактюр, който... Едно през 50-те години на 19 век Италия е разделена на Ломбардо-Венецианска област в състава на Австрийската империя, която има влияние над малките херцогства Модена, Парма и Тоскана. В тях са настанени австрийски войски, а в Рим – голям френски гарнизон. В Сицилия управлява крал Фердинанд II. А в Пиемонт управляваща е Савойската династия с крал Виктор Емануил II. През април 1860 година в Южна Италия избухва голямо въстание с център Палермо, подготвено от демократи-републиканци от севера. С два кораба от пристанището на Генуа към Сицилия отплуват хиляди доброволци, командвани от Гарибалди. Въстаниците в Сицилия настояват за свалянето на местната династия на Беоргоните и за обединяването на Италия. В края на май завземат Палермо. През август Гарибалди се насочва към Неаполитанското кралство и на 07.09 влиза тържествено в Неапол, напуснат своевременно от краля Франсуа II. След битката при Волторно през октомври 1860 година цяла Южна Италия е освободена от войските на Беорбоните. Провеждат се избори за присъединяването на Южна Италия към Пиемонт под скиптъра на Виктор Емануил II. Извън Италия остават Венецианската област и Рим, в който папата осъществява светската си власт. През 1866 година Виктор Емануил се съюзява с Прусия във войната срещу Австрия и след поражението на австрийците Венецианската област е включена в състава на Италианското кралство. През септември 1870 година приключват с успех продължителните борби за обединение на Италия след изтеглянето на френския гарнизон от Рим и оттеглянето на папата във Ватикана. Б.П. 2. Виктория, 1819-1901, внучка на Джордж III. Цевъзкачването и кратко по престола се слага край наличната уния между Великобритания и Хановер, тъй като законодателството на последната не разрешава жени да ръководят страната. Б.П. Твърдял, че е създанието, живяло под облика на принц Албърт, помолило за разрешение да говори с Виктория. Кралицата, която била съсипана от скръп от кончината му, чула за това и изпратила двама души от свитата си да проучат нещата. Те се представили като общественици, които искали да видят какво може да прави момчето. То започнало да предава съобщение от принц Албърт, който поздравил двамата царедворци с точните им имена и казал, че знае, че са изпратени от Виктория. Той им дал информация за кралицата, която само той би могъл да знае. Освен това и кратко написал писмо, използвайки ръката на Робърт Лис, процес, наречен автоматично писане. Съдържанието силно впечатлило кралицата и Робърт бил поканен да се срещне с нея и да предаде съобщения от Албърт в нейно присъствие. Тя изобщо не била развълнувана от всичко това, защото била присъствала на сеанси с други медиуми преди смъртта на принца. Тя поканила Робърт да стане постоянен член на двора и кратко, където можел да се свързва с съпруга и кратко всеки път, когато поискала. Но Албърт казал, че може да общува чрез сина на един работник от имението и кратко в Балтимор, мъж на име Джон Браун. Той бил призован и между Джон и кралицата се зародила дългогодишна връзка. Чрез него Албърт е съветвал през остатъка от живота и кратко. Когато Джон Браун умрял, кралицата описала преживяванията си с него и възнамерявала да ги публикува, но била убедена да не го прави от частния си секретар сър Хенри Понсонби и от доктор Дейвидсън, декан на Уиндзор, а по-късно и архиепископ на Кентърбъри. Той отдавна се противопоставял на интереса и кратко към спиритуализма и заплашил, че ще напусне поста дворцов капелан, ако тя публикува нещо за Джон Браун. Освен това, Понсон би унищожил личните дневници на Браун, за да е сигурен, че истината никога няма да бъде разкрита. Началото на спиритуализма,
вярата в способността да се общува с безплътни души, било положено в САЩ в средата на 19 век и се разпространил в Европа. Във Великобритания имал няколко прочути защитници, сред които учените сър Оливър Луч, сър Уилям Крукс и сър Уилям Барет, писателите Виктор Юго и сър Артър Конан Дойл, авторът на разказите за Шерлок Холмс. Учените били пропадени от своите колеги, но били започнали да разбират естеството на вибрациите и колко много светове могат да се поберат в едно и също пространство. Конан Дойл посветил остатъка от живота си на каузата на спиритуализма по време, когато специалистът по освобождаване от окови ходини провеждал истински лов на вещици срещу медиумите в САЩ. През 1938 година един комитет, назначен от църквата, се изказал благоприятно за проведените от него разследвания на спиритуализма, но доктор Ланг, архиепископ на Кентърбъри, отказал да публикува доклада. Той обаче с най-голямо удоволствие подхвърлил на обществеността доклада на друг комитет, който поддържал вярата в 33-та члена на вярата на Англиканската църква. Тъй като 21 от общо 25-мата члена на комитета били свещеници, не трябва да се изненадваме от тяхното решение. Ако само кралица Виктория и другите се бяха противопоставили и бяха разкрили преживяванията и вярванията си, потискането на знанието от страна на църквата и науката вече щеше да е преустановено. Вместо това, тази задача е оставена на нашето поколение. Спиритуалистичното движение и религия заслужават голяма похвала за това, че са поддържали живи разбиранията при наличието на силно противопоставяне от страна на църквата и материалистичната наука. Учените започнали да доминират в общественото мнение ги. Макар че медицината направила огромен скок в своите схващания, тя също не признавала, че човешкото същество е нещо повече от физическо тяло. Отново материалистичният възглед господствал в медицината и така положените основи на традицията са все още с нас. Най-важните постижения във връзка с човешкото здраве били подобряване на хигиенните условия и водоснабдяването, макар че страшната бедност и ужасните условия на живот съпътствали мнозинството от хората. Успоредно с това състоянието на богатите нараствало и страната като цяло извличала печалба чрез експлоатацията на народа и империята. През периода след управлението на кралица Виктория до ден днешен светът открил средствата за масово производство, електричеството, радиото, телевизията, телефона, самолета, ракетата, списъкът е безкраен. Освобождаването на много човешки умове от религиозната полиция, следяща начина на мислене, освободило огромен потенциал, повече, отколкото се казвало на обществеността, както ще видим по-нататък. Но интелигентността е едно нещо, а мъдростта съвсем друго. Изобретяването на парната машина революционизирало производството, а разработването на петролни находища ни дарило с бензиновия двигател. По целия свят се появявали изобретения и открития, които променили естеството на труда, живота и възможността както за съзидание, така и за катастрофа. Ще разгледам икономическите и екологичните последствия от това в глава 11, но тук искам да се спра на разликата между интелигентността и мъдростта. Да откриете тайните на потенциала на природата е умно, но е нужна мъдрост, за да а. Използвате това познание за положителни и конструктивни цели и б. Да притежавате скромността да признаете, че винаги, ама винаги има още много да се учи. Както казвал Сократ, мъдростта е да знаеш колко малко знаеш. Ученият Карл Саган също е бил прав, когато е отбелязал, че интелектуалните способности не са гаранция за това, че не грешиш напълно. Викторианският и следвикторианският свят не бил разбрал това и скромността рядко била белег, притежаван от властимащите. Така че истинската природа на живота и сътворението продължавала да се пренебрегва от църквата и научните институции, макар че дори в Древна Гърция Сократ и Платон са знаели основното. Интелигентността без мъдрост е също носител на войни. Мъдрите хора биха използвали своите знания и биха продължили да ги разширяват за общото благо, като нямам предвид само хората от собствената им родина. Всички означава. Всички. Вместо това колективният разум на човечеството все още реагирал като разглезено дете. Направлявано по пътя на унищожението от елита от илюминати. Каквото и да е доминиращото убеждение на колективния разум, то може да окаже огромно влияние върху начина, по който мислят индивидите. За съжаление, както видяхме, поведението на църквата, братството и държавата през периода, проследен в тази книга, е програмирало колективното съзнание да прехвърли отговорността си да мисли и да действа на други, папата, свещениците, крале и кралици, диктатори, дворяни, шефове, Библията, Корана, който и каквото намерят. Човечеството като цяло е било програмирано да мисли и да се държи като роботи и да втълпява на децата си да правят същото. И те така и правили. Ако се вгледате във всички кланета, нападения и контранападения, кървавите преследвания заради незначителни различия в една и съща религия, ще видите, че повечето хора никога не са извличали полза от тях. Когато някое място било оплечкосвано от нечия армия, приходите и властта не отивали от тях, а у нези,
които следвали сляпо, и още повече онези, за които дори и не подозирали. Хората може да вярват, че с тези дни е свършено, но не е така, бъдете сигурни. Има още много, много да се прави, за да се освободи човешкият ум от раболепието и индоктринирането. През целия викториански период, докато смели и състрадателни люде печелели реформи при жестока съпротива от страна на църквата и други користолюбиви групи, старите вярвания продължавали да съществуват. Племената се били превърнали в общности, после в щати, а сега се сливали в държави и нации. Начинът, по който се събирали, не полагал основите на бъдещия им мир и стабилност. Често това било резултат от налагането на една религия или вяра върху всички чрез инвазии или граждански войни, вдъхновени от братството, и негодуванието утихвало, докато потиснатите не получили своето отмъщение, подтиквани от други групи на братството. Всички вярвали, че постъпват правилно, без да осъзнават, че една повисша тайна сила им дърпа конците и се възползва от чувството им за несправедливост. Някои части на Европа сменили собственика си толкова много пъти, че сигурно някоя сутрин хората са се събудили и са се запитали кой е на власт днес. Сред тези политически и военни топки за ръгби били Босна, Сърбия, Херцеговина и Черна гора и горчивото негодование на тези и всички други страни отново експлодира през това десетилетие в една ужасна война на религиозна и етническа основа. Турци, гърци, немци, французи, италианци, испанци, британци, холандци, руснаци, всеки с достатъчно военна мощ, се сражавали и се разправяли с другите за това кой ще прибави нови страни или региони към своята експлоататорска империя. Деца, спорещи за бомбони, биха проявили по-голяма зрялост. Негодуванията и измамите, породени по този начин, са причина за много продължаващи конфликти и разпалващи се семейни вражди в Средния изток, Европа и други места. Към края на 19 век този барутен погреб трябвало да гръмне и това станало в поредица от конфликти, довели до двете световни войни. А знанията, натрупани от материалистичната наука, били използвани за създаването на оръжия с по-голям потенциал за унищожение, отколкото преди.